Да отидем по-далеч. Завистта, егоизмът, гневът, ожесточението, отекчението, депресията са мисловни явления, чието съществуване като такива зависи единствено от добрата ни воля. Защото и единствено защото вярваме в реалността им. Те изглеждат тъй, сякаш съществуват. Нека се потопим в тях по време на медитацията и ще разберем, че тези чувства се основават единствено на негласното ни съгласие с тях. Те нямат нито подтекст, нито съществуване сами по себе си. Чисто преходни са и животът ни трябва да се гради върху други основи. Духът по природа е ясен и прозрачен. Медитацията може да ви позволи да си го представите така. Вдишайте дълбоко, довеждайки въздуха до дълбините на тялото си. После издишайте въздуха бавно и спокойно, през леко отворените си устни. Повторете това два пъти. После започнете да дишате нормално концентрирайте се върху дъха си. Скоро съзнанието ви ще стане по-проницателно. Звуците около вас, въздушният полъх по кожата ви, нежната ласка на светлината. Възприятието на тези усещания е ясно и безплътно. Изхвърлете от съзнанието си понятията за цвят, форма, съдържание, повърхност. Оставете в полето на концентрацията си единствено светлината на духа. Ако ви е трудно да намерите така предмета на медитацията си, Представете си се легнал на върха на планина. Около вас всичко е изкрящо бяло. Небето над вас е ясно и ви внушава идеята за пълна прозрачност, за едно изцяло свободно и нематериално пространство. Представете си, че тази гигантска маса, космическа празнота, се снижава над тялото ви и над планината, на която лежите, и че ви поглъща вас и всичко около вас. Светлината и прозрачността на това пространство ви всмукват. Ето, че на свой ред ставате прозирен и празнотата ви изпълва. Не помръдвайте. Оставете духа си да се носи свободно. Оставете да избликват, без да ги следвате, случайните ви и негативни мисли, раздразнение, завист, страх, безпокойство. Ще видите как се издигат и изчезват. Те нямат място в светлината на духа. Звезда така намерената светлина на духа би трябвало следователно да ни позволи да преосмислим мислите си за самите нас, за света и другите. Може ли поставянето на този въпрос да ни помогне да се чувстваме по-добре там, където животът е пожелал да се родим, звезда, без никакво съмнение? Много често ние не оценяваме истинската стойност на собствения си живот. За един будист, например, самият факт, че се ползва от човешко съществуване, е вече благо. Можем да увеличим потенциала си, да натрупаме повече мъдрост, съчувствие, можем да дадем толкова много на заобикалящите ни. И все пак, често повтарям, хората от Запада развиват лошо мнение за самите себе си. Чувстват се неспособни да се адаптират към света или да допринесат за еволюцията му. Чувстват как щастието, до което почти са се докоснали, им се изплъзва, когато се вгледаме внимателно в нас виждаме, че трябва да положим усилие да се приготвим. Започнете с медитация над дъха си. Когато съзнанието ви се проясни и успокои, преминете към аналитичната медитация, посвещавайки я на чувствата, които изпитвате към себе си. Помислете за живота си, за личността си, за постигнатите от вас успехи, за последователността на собствената ви история. Задълбочете да изследването. Би ли могло съществуването ви да бъде по-добро, изпитвате ли чувство на загуба, на вина, загубили ли сте кораж, или пък сте отчаяни, депресирани ли сте, после се отнесете позицията си и си се представете в тялото на бездомно куче, лишено от всякаква възможност да мисли, да си поставя индивидуални цели, да прогресира към каквото и да било умствено или духовно осъществяване и намиращо се в капана на цикъла на глада, жаждата, студа и горещината, скитническия живот. Облечете после дрехата на просяка, живеещи с улиците на Калкута или в предградията на Кайро. Съдбата ви не е никак по-добра. Мисълта ви е обсебена от най-първични нужди. Да се нахраните, да отолите жаждата си, да намерите място за нощуване, накратко, да оцелеете. Не ви е оставена никаква възможност да прогресирате към едно относително щастие. Сега си се представете в инвалиден стол. Парализиран сте. Зависите от другите представете си всяка подробност от съществуването си, изпълнете съзнанието със свързаните с този живот трудности. Звезда Нима препоръчвате страданието на другите като най-доброто болко-успокоително средство за собственото ни страдание. Звезда никога не е безполезно да си представим какво понасят другите. Да си дадем възможност, чрез медитацията да преживеем част от техния опит, може да се окаже болезнено, ала градивно. Страхът, зависимостта – Параноята, отчаянието, бесилието, агонията. Чрез духа можем да преживеем заедно с най-злочестите тези ужасни чувства. Тогава ще си дадем сметка, че много често проблемите ни нямат нищо общо с техните и че понякога твърде самодоволно придаваме преувеличена значимост на мислите, които ни вдъхват страдание. Мнозина измежду вас имат сърца, готови да обичат другите, достатъчно интелигентност, за да ги разбират и да се удивляват на света природно здраве, позволяващо им да се радват на живота и да изпитват удоволствието от съществуването. Мнозина измежду вас живеят в свободни от всякакво реално потисничество страни, сред материално благоденствие, което оставя духа ви свободен да постигне по-голямо духовно щастие. Колкото и нещастни да успявате да се чувствате въпреки всичко това, пресметнете само по време на медитацията си колко хора, биха ви завидали, хора, за които вашето нещастие би било щастие. Не се разсеявайте, представете си ги наистина, представете си лицата им и стремежат им да ви достигнат в онова, което наричате нещастие. Разгледайте това от всички ъгли. Обърнете ситуацията във всички посоки. После изследвайте душевното си състояние. Все така ли ви измъчват грижите ви? Дали вече не придавате по-голяма стойност на проясняването на съзнанието си, отколкото на разрешаването на недоволствата си? Звезда, можем ли да изберем страданието за предмет на медитация? Звезда, трябва да го направим. Въпросът за страданието е в сърцевината на грижите ни в качеството ни на човешки същества. Философи са изписали куп трудове за страданието, учени са правили изследвания, вярващи са прибягвали до пророчества за някой физическата болка е сигнал за тревога, с който съзнанието информира тялото, че е изложено на опасност. За други страданието е наказание, наложено от някой всемогъщ бог на грешните му творения. За трети пък то е само последица от комплексите ни, задръжките ни, с които сами се наказваме. Всеки има какво да каже за страданието, още повече, че това понятие обхваща едновременно психологически и физически състояния, преплитащи се в трудно разделима тъкан. Алабудизмът е единствената мисловна система, организирана изцяло около разсъждението за страданието. Формулираните от Буда четири свещени истини обобщават будисткото познание за страданието. 1. Страданието съществува. Всяко същество, човешко или не, го познава или ще го познае в различни степени. 2. Страданието винаги има причина, корен, свързан с деянията и мислите ни в някой преходен живот. 3 страданието има край. Той изчезва, когато достигнем състоянието на съвършено пробуждане. 4. Има начин да се постигне края на страданието, състоящ се в отхвърлянето на причините му вън от съзнанието ни. Гняв, егоизъм, привързаност и други негативни душевни състояния. За сметка на любовта, състраданието, търпението и други позитивни душевни състояния. Започнете медитацията си с мисълта, че можем да страдаме от страданията си, независимо дали са физически или душевни. Първичното страдание е болезнено по дефиниция. Ала самата представата за страданието прибавя допълнителна болезненост към този опит едно вторично страдание. Първичното страдание е свързано с конкретни факти рана, болезнен удар, изгаряне, любовно разочарование. Вторичното страдание проистича от объркването, което предизвиква първичното страдание в съзнанието ни. Дали ще го понесем? Ще деградира ли то духа ни? Дали има опасност да ни обсеби до такава степен, че да ни направи нечувствителни към всичко, което ни се струва хубаво и приятно във външния свят? Ще се усилва ли? Може ли да ни убие? Започнете, като припомните на съзнанието си всички съвременни първични страдания. Стомашни киселини, мигрени, обездвижване, приливи на горещи вълни, порязвания, кожни възпаления, очни възпаления изгаряния, умора, мускулни пренапрягания, болки в гърба, сърцебиене, задъхване, жажда и така нататък. Преживейте отново тези страдания и си припомнете, че рядко има миг в живота ни, в който поне едно от тях да не е на лице. Обърнете се назад към най-страшната болка, която сте изпитали в миналото. Би ли могла да ви сполети отново в бъдеще? Без съмнение, ще избегнете ли страданията, които ще дойдат с възрастта? загуба на памета, артроза, катаракт, остеопсатироза и така нататък. Най-вероятно не. Представете си образно, че изпитвате тези мъчителни усещания. Стигнете до край и станете свидетел на постепенната деградация на тялото ви, чак до смъртта. Постъпете подобно и с душевните си страдания. Горест, гняв, депресия, смут. Изредете ги, като започнете от настоящите – а после помедитирайте над Тонези от миналото и другите, които неминуемо ще ви сполетят един ден. На този етап посветете няколко минути медитация на душевните ви страдания, свързани с края на някакво удоволствие, което сте считали за трайно удовлетворяващо ви. Припомнете си каква мъка сте изпитали, когато е приключила ваша любовна връзка, когато даден скъп за вас пейзаж е бил променен, когато прекрасната вакансия е свършила отстъпвайки място на горчивия вкус на носталгията. Изпитвали ли сте някога красиво усещане, което да е траяло вечно? Били ли сте напълно удовлетворени, до там, че да почувствате пълното и възвишено щастие? Сега откриете всички вторични страдания. Страданието, което ви носи страданието в известен смисъл. Опитайте се да ги идентифицирате, да ги подредите в списък. Преминавайте от едно към друго и всеки път ги подлагайте на преоценка, изолирайте ги като отделен обект, който бихте желали да разгледате под лупа. Разпрострете след това познанието си за всички страдания над всичките си близки, приятели, роднини, колеги. Съществува ли една единствена личност измежду тях, която да е пощадена в една или друга степен от страданието? Най-вероятно не. Споделете след това за миг страданието на всички хора, които познавате лично хора болни, тревожни, самотни. Други пък са застигнати от изолацията, расизма, подтисничеството, безработицата, войната, глада. Трети умират от глад, жажда или болести. Разгледайте най-сетне страданието на другите живи същества и в частност на животните. Ние споделяме света с тях и понякога изпитваме един и същ страх да не бъдем убити, една и съща тревога от перспективата да гладуваме или да бъдем затворени, страх да не зависим от онзи, който ограбва свободата ни. Звезда разкрива ли тази медитация пред духа ни нещо друго, освен констатацията за всеобщото надмощие на страданието? Звезда, да, тя ни кара да почувстваме, а не само да констатираме, едно универсално явление. И ни показва, че каквито и да са различията ни, независимо дали сме бели или черни, богати или бедни, образовани или невежи, хора или животни, Страданието ни обединява в една обща съдба на изпитващи болка същества. Трябва да продължим тази медитация, възприемайки идеята, че страданието е везде също и че никаква материална стратегия не ще ни позволи да го заобиколим. Трябва да го изкореним в самото ни съзнание. В действителност, произходът на страданието се заключава в погрешната ни представа за естеството на нещата. Ние приемаме за осезаеми явления, които не са противодействието се състои в това да разберем, че способността да възстановим истината се намира в съзнанието ни. Трябва непрекъснато да подлагаме на преоценка за обикалящия ни свят, да придаваме по-малка значимост на иллюзорните и преходните явления. Звезда как може да подейства тази мисловна терапия, например, при един разкъсван от страданието раково болен? Звезда, нека се върнем по повод на въпроса ви на няколко понятия, които трябваше да изпишем с главни букви, още в началото на разговора. На първо място, учението Буда за страданието е изпитано и доказано. Ако се изразим по вашему, действа. Много будисти по цял свят го знаят, тъй като понякога са успявали да се преборят с болки, считани от вас за непоносими. Това обаче е плод на дълго пътуване по пътя към пробуждането. Не е достатъчно да си кажем, че всичко е преходно, че не съществува наистина и не е от значение за постигане на проясняването на съзнанието. Ала защо да искаме всичко веднага и на всяка цена? Медитацията няма да анестезира раково за когото говорите. Тя не е заместител на морфина. Може обаче да му бъде от изключителна полза. Това не е ли вече нещо? Будизмът не е нещо, което трябва да приемем задължително в неговата цялост или да не го приемем въобще. Упражняването му може да осветли живота на всеки от нас според индивидуалните ни потребности и където и да се намираме. Що се отнася до страданието, би било принизяване на открития ни от Буда път да възприемаме медитацията като обезболяващо хапче. Тази грешка се допуска често на Запад. Да не я допускаме и ние, ала съотнасянето на болката е своего рода начин да я намалим. И още веднъж, колкото повече напредваме по пътя към пробуждането, толкова по-близо сме до изкореняването на самата представа за страдание. Звезда следователно будизмът предлага на всеки подобряване на себеусещането му чрез медитацията, ала извлечената полза е пропорционална на разстоянието, което сме изминали по пътя към пробуждането. Звезда точно така. Знайте обаче, че дори само няколкото преодолени по този дълъг път сантиметри могат да доведат до неочаквани благотворни ефекти. Звезда само че, както казахте, много негативни енергии, могат да застанат между нас и целта, която си поставяме гневът, безпокойството, депресията. Звезда да вземем за пример гнева. Това чувство е едно от най-пагубните. Чрез него експлодира краткотрайното и безразсъдно желание да се причини зло, да унищожим предмет, да нараним човек, или, ако обърнем гнева си срещу самите нас, да се сравним с Земята гневът започва от безобидното раздразнение, което може да ни вдъхне чупещия чаша несръчен човек и може да стигне до желанието да убием. Няма нищо по-далечно от него до скъпоценните добродетели като търпението, толерантността и съчувствието. Гневът е ураган, който оставя по пътя си препредаващи се страдания. Онези, които сме наранили, страдат, ала ние също страдаме щом се върнем към едно по-нормално състояние на духа, съжаляваме за избухването си. Чувстваме се виновни, невладеещи се, смешни. Това може да смути трайно съзнанието ни. Гневът отежнява страданието, което трудностите ни причиняват, докато търпението би го облегчило. Осъзнаването на гнева е трудно. Често в разрез с очевидното предпочитаме да си мислим, че реакцията ни е била обоснована, добре премерена и подходяща за ситуацията. В други случаи, решаваме, че гневът е естествено и освобождаващо чувство, което налага да бъде изразено и не трябва да бъде обоздано. Мислим, че избухването помага да се пробие абцеса. Този начин на мислене е много порочен. Той предварително оправдава всяка нанесена други му рана. От друга страна, когато приемаме за позволено и уместно грубото освобождаване от всеки основателен или не гняв, потвърждаваме надмощието на инстинктите. Това води до регресия, вместо да благоприятства приближаването към покоя. Звезда всъщност основната опасност от гнева не е ли тази, че в действителност не го контролираме и той се поражда несъзнателно? Звезда да, ала ако успеем да се опознаем по-добре, а медитацията ни позволява това, можем лесно да идентифицираме признаците, предизвикващи избухванията ни. Тогава трябва да заловим зараждащия се в съзнанието ни гняв, за да изтощим напрежението му във вътрешната верига. Звезда съществува ли някаква техника за постигане на този резултат? Звезда, когато почувствате гневът да се надига във вас, концентрирайте вниманието си навътре и се опитайте да откриете в коя област на съзнанието ви се намира. Ако сте се научили да постигате вътрешната празнота, ще достигнете до хактунг, състоянието, в което нищо не се намира. Помедитирайте после за миг над претекста на гнева ви. Дали наистина съществува по постоянен, траен и конкретен начин или, напротив, прилича на отрязък, от сън, на който не бихте придали значение на следващия ден и който паметта смъка би си припомнила, поставете се после на мястото на онзи, който предизвиква вашия гняв. Вижте ситуацията през неговия поглед. Кой е той? Спокоен ли е духът му, в безпорядък ли е, противоречив ли е, невъздържан, щастлив, отчаян? помислете за последиците, които ще предизвика вашето раздразнение в съзнанието му. Дали ще го направи по-щастлив, по-пълноценен или, напротив, ще прибави безпорядък към безпорядъка, нещастие към нещастието. Тази кратка медитация ще обезвреди склонността ви да избухвате. Поставете после на везните вашите чувства и инцидента, явяващ се техен претекст. Уравновесени ли са платата? Ще видите, че в повечето случаи предметът на гнева Тежи съвсем малко в сравнение с вътрешните цунами, за които сте искали да отворите шлюзовете на съзнанието си. Помислете си също, че всяка ситуация на гняв поражда един дълъг процес. Отначало идва експлозията. Следва притеснението, което изпитвате за това, че сте надценили ситуацията и скръпта на онзи, когато сте наранили. След това във вас и в него постепенно се надига необходимостта да изгладите и изясните отношенията. Това може да отнеме време, толкова много задържащи, чувствителни и защитни реакции сте повдигнали. Най-накрая идва етапът на сдобряването. Колко загубено време за един мираж? Как бихте се чувствали, ако въпросната личност почине в средата на този процес, преди да сте могли да анулирате последиците от гнева? Можете ли съзнателно да твърдите, че това не може да се случи? Доведете нещата до крайност. Мислете систематично, че избухването ви може да предхожда непосредствено смъртта на другия дали и тогава ще желаете тъй настойчиво да излеете гнева си върху него, ами ако си представите, че онзи, който предизвиква и привлича и ростави, ви предлага шанс, ако не избухнете, ще сте потърсили и отчасти постигнали известно успокоение, заместващо за момента истинския покой. Защо да не си представим, че ситуацията на гняв е практическо упражнение, изпитание на познанията ви, Възползвайте се от тази възможност да помедитирате над самите себе си, над солидната обосновка на търсенето ви, над възможностите да се усъвършенствате, които другите ви предлагат. Превърнете така негативната енергия на гнева в позитивна енергия, която ще ви доведе до два резултата. Първо, ще получите по-точна и уравновесена представа за ситуацията, която е вдъхновила гнева ви, и второ, ще се почувствате по- близки до другите и по-подобни на тях, което е началото на състраданието. Трябва да си припомним едно слово на Буца. Всеки, който се кани да получава другия, трябва предварително да е развил в себе си пет качества. Ще говоря в правилния момент, а не в неподходящия. Ще говоря в истината, а не в лъжата. Ще говоря с милост, а не с коравосърдечие. Ще говоря в полза на другия, а не в негова вред. Ще говоря с добро намерение, а не с гняв, звезда все пак, когато сме разгневени, последното нещо, за което мислим, е да поседнем да медитираме. Звезда ето защо аз препоръчвам гневът да се превърне в редовен предмет на медитация. Така ще бъдете подготвени да отслабите ефекта му, когато възникне. В най-лошия случай ще можете поне да се въздържите да избухнете веднага. Ще сте придобили рефлекса да останете бездейни, докато съзнанието ви се успокои. Звезда какво да направим срещу депресията, която засяга мнозина на Запад? Звезда депресията се изразява чрез мрачно и отчаяно състояние на духа. Тя приема всичко за своя сметка. Светът бива възприеман единствено по отношение на тази негативна сила, която е в нас, когато сме обезверени. Звезда астрофизиците описват така наречените от тях черни дубки, като много плътни и компактни космически обекти, които неумолимо привличат всичко, намиращо се в обсега им – частици, астероиди и така нататък. Силата им на привличане е тъй мощна, че никоя светлинна вълна не момее да се откъсне от тях. Звезда действително тази бездна, в която всичко се изгубва и която не излъчва нищо, е еквивалент на депресията. По подобие на нея първоисточникът на депресивните състояния е едно черно тяло, което предопределя еволюцията на личността, загубата на скъпо същество, драматичен професионален неуспех, злополука или здравословен проблем. Депресираното лице приема всичко за своя сметка и помрачава изживяванията си. Живее единствено около проблема си, преувеличава го и го раздува като доказателство за остатъка от съществуването му. Тази нисходяща спирала изключва всякакъв досег с другите, всякакво споделяне. Позитивната енергия, която би останала в нас, за да реагираме, е погълната от негативната енергия, която развиваме, за да се убедим, че историята ни е най-тъжната на света и че сме в центъра на всемирното нещастие. Болката, която изпитваме тогава, не може да бъде пометена с един замах. Страданието ни е неоспоримо. Ала го все пак се основава на една изкривена, а понякога и самодоволна представа за трудността ни да живеем. Да потънем още по-дълбоко. Не е решение, дори това да ни изглежда като бягство, благодарение на което ще постигнем с облегчение за бравата или безчувственото вцепенение. За да излезем от това състояние, трябва да си припомним, че азът не съществува. За целта започнете да медитирате и се опитайте да откриете това – аз. Какво е естеството му? Къде е локализирано? Можете ли да го докоснете? Част ли е то от духа, от тялото, от сърцето? Постоянно ли е, солидно ли е? Трайно ли е това депресирано аз, всичко, което ще установите по време на тази медитация, е, че духът е река отредуващи се щастливи или нещастни, позитивни или негативни преживявания. Духът е езеро, по което пробягват всеки път различни мимолетни вълни. Идва момент, в който тези вълни затихват, погълнати от езерото, т.е. от естеството на духа. Когато сме в депресия, не сме задължително окончателно нещастни, ала поддържаме представата за окончателното нещастие. Тази представа, също както и преживяванията ни, е само вълна, лек, полъх по повърхността на водна повърхност. Пробягва за миг и изчезва, като че никога не е съществувала. Трябва да се борим не с окончателното нещастие, а с тази представа би трябвало да кажа с тази иллюзия, която ни кара да вярваме в съществуването му. Нека после помедитираме, така както се научихме, над факта, че живеем привилегировано човешко съществуване. Нека подобрим представата за самите себе си. Позитивната ни енергия е мощна и изобилна. Да не я разпиляваме. Способностите ни са многобройни. Въпреки сериозността на обективните ни проблеми, макар че съществува ли въобще нещо обективно, винаги е възможно да подобрим положението си, променяйки душевното си състояние помислете си за всичко съзидателно, идеалистично, благородно във вас, което не може да покълне поради депресията ви. Никога ли не сте носили в мечтите си някой забележителен план, който сте можели да осъществите и един ден сте се отказали? Ами ако все още не е твърде късно да се върнете там, докъдето сте спрели, вие струвате нещо, ала трябва да го преоткриете. Преодолейте се. Кажете си, може би все още съм на висотата на мечтите си, по време на медитацията се идентифицирайте с тази позитивна енергия, чийто бликащ извор току-що сте преоткрили. Кажете си, че вече сте едно с нея. Звезда, задължително ли е медитацията да се извършва в мълчание? Звезда, не. Тя може да се съчетая с мантри, т.е. словесни формули, които се използват било като опора за духа, било заради вътрешната им стойност. Рецитирането на мантрите позволява чрез силата на изричането и повторението да запазим в себе си неуловимото естество на нещата и съществата. Предаването на мантрите е често сърцевината на връзката между учителя и ученика. По какъв начин въздействат мантрите? Звезда в тантризма, например, вибрацията им освобождава латентните енергии. Понякога става дума за една единствена сричка, като прочутото ОМ, което се изрича АОМ заключените в тази проста фонема звуци имат ефект на звуково отражение на духа. Могат да допринесат за проясняването му. Знам, че на Запад хората често се приобщават към тези понятия. Те обичат мантрите, ала често ги объркват с магически формули, чието познание според тях би им помогнало да влязат в кръга на посветените. Това обаче не са магически формули. А средата да се пробуди съзнанието, както и пътеводни фрази към по-широко духовно разгръщане. Други мантри биват използвани заради текстовото им съдържание. В този случай, вибрацията на заключените в думите представи е тази, която в един или друг момент на медитацията предизвиква синхронизацията на енергията им с енергията на духа в неговото естество. Едно и също нещо ли са мантра и сутра? Не, съвсем не. Сутрите са формата, която приело словото на Буда, когато трябвало да бъде увековечено. По това време общността се събрала и Ананда, най-верният другар на пробудения, бил помолен да възпроизведе по памет проповедите на последния. Ето защо всички сутри започват с. Така чух аз. 5. Състраданието или разширеното понятие за любов. Да заживеем по-добре с другите и сред тях. Освободи се от всякакви окови. Остави духа си, изпълнен с любов, да вземе първата, четвърт от света а също и втората, и третата, и четвъртата, и така целият свят, отгоре, отдолу, наоколо и навсякъде, да бъде огрян от изпълнени с любов, изобилни, възвишени, мисли, надхвърлящи всякаква граница, и освободени от всяка омраза и зложелателност. Буда, дикха, никая, ом мани падме хунг, брилянт на състраданието в лотоса на мъдростта, поразен съм от безграничното търпение на Букар Римпоче. Намираме се в тясна и доста неприветлива стая. На вратата два пъти вече чука човек, без моят събеседник да му предложи да влезе. Струва ми се, нищо не е чул, твърде съсредоточен е в разговора ни. На третия път човекът открехва вратата и подава лице, увенчано като че с ореол от чорлава, сива твърда коса. Този човек е секретарят на Букар Римпоче. Говори тибетски и английски. На първия от тези два езика обяснява, че вечерята на Рим отдавна е готова. На втория прибавя по моя адрес едно първо римско амсари. Така че да ми стане ясно, разговорът за днес би трябвало да е приключен. Бокар Римпоче му отправя един жест, за да му покаже, че не би го прекъснал, докато аз самият не покажа, че желая това. Същото това абсолютно внимание към другия открих и вдържанието на монасите от Мирик. Те изглеждат безгрижни и вероятно в известен смисъл наистина са. Обърнали се обаче човек към тях, нищо друго вече не е от значение. Или поне привидно, освен събеседника им. Един от тях ми обясни, че именно чрез отношенията с другите се завоюват за всеки от нас или се усъвършенстват за осъществилите се четирите възвишени състояния. Добротата, състраданието, способността да намираш радостта си в радостта на другите и невъзмутимостта. Внимание обаче, за да придобият цялата си стойност, тези качества трябва до толкова да са се вкоренили в съзнанието, че да са се превърнали във втора негова природа. Тогава си помислям за безбрежната мъгла от самота, която обгръща нашите общества. В някои големи западни градове посетителят, който се надвесва вечер от хотелския си прозорец, може да се наслади на гледката на безброй светлини. Много често някой от тях привлича погледа му към жилището на човек, който живее сам. Редовно, ако се вярва на вестниците, в някой апартамент бива намерен трупът на починал от преди седмици старец, без никой от съседите или семейството му да е забелязал това. Всеки ден на перона в метрото плачат хора, които тълпата заобикаля, избягвайки отдавения им в сълзи поглед. Безразличието е навсякъде. Смятаме, че то ни иммунизира срещу заразното нещастие на останалите. Аз от твоя страна се питам дали съкровището, което търсим без сами да знаем това, не е тук, в тази тъй обикновена усмивка, която, макар и в съзнанието на един единствен само човек, ни превръща в най-важната личност на момента. Може би без да подозираме това, тази усмивка е най-хубавият урок, който будизмът е дал на Запада. Звезда думата «Любов» все още не е била произнасена в нашия разговор. Какъв е нейният смисъл в будизма, звезда любовта се състои в това да желаем добро на другите същества. Обикновено обаче, докато не сме изяснили чрез медитацията истинския й обсек, запазваме това чувство за хората, които са ни близки. Не отхвърляме естествено принципа на всемирната любов, излаган от западните религии, като например християнската, но той ни се струва абстрактен и прилича повече на представа за морала, отколкото на изживян опит. Понякога може дори да ни се стори парадоксален. Нищо не ни подтиква да обичаме спонтанно продавачката, която ни обслужва в супермаркета, нито пък един крадец, нито убиеца на деца, нито расиста, нито престъпника. И все пак, ако твърдим, че хуманността ни се разкрива чрез всемирната любов, можем ли да ги изключим от нея? Звезда, принципът за хуманност в смисъла на онова, което съставлява същината на човешкото същество, ви е чужд, нали? Звезда, да, по същия начин както принципът за масо-същност, който разгледахме, за да опишем естеството на една маса. Независимо от това и по причини, различни от тези на западните религии, будизмът поставя много високо изискването си за всемирна любов. Звезда как да победим инстинктивните си първични реакции, засягащи другите омраза, безразсъдна любов или безразличие медитацията може да ни помогне в това. Вече изживяхме по време на медитацията си, над страданието, чувството за онова висшеродство, свързващо всички сблъскали се с болката живи същества. А сега представете си се седнали и визуализирайте от дясната си страна майка си, от лявата, баща си, а всички роднини и приятели. Зад вас, пред вас стоят онези, които не обичате, които мразите и които понякога са ви наранявали. Навсякъде наоколо, докъдето погледа ви стига, са всички останали живи същества. Веднага, щом почувствате присъствието им близо до вас, съсредоточете съзнанието си върху тази мисъл. Приемете, че ще ви е приятно да обичате всички тези хора пред и около вас. В стремежа си да избягат от състоянието си на изпитващи болка същества, те приличат на вас. Те също са ваши родственици. А сега потърсете в сърцето си чувството на любов. Можете да го направите, като си помислите за човек, когато обичате искрено, и оставите тази любов да обхване всичките ви мисли. А сега си представете това чувство като топла, лъчиста светлина, чийто нематериален блясък облива сърцето и съзнанието ви с позитивна енергия. Потопете се в усещането за любовта, която изпитвате към себе си. Заявете си, че се обичате такъв какъвто сте, с недостатъците и пропуските си, ала също и с богатствата и качествата си. Почувствайте как позитивната енергия се разлива от вътрешността чак до повърхността на кожата ви. Сега освободете това течение. Оставете го да се разпростре над другите, над милиардите събрани около вас същества. Направете това, като че ли контролирате лъчение, излизащо в концентрични кръгове от мястото, където сте вие, подобно на вълнението, което предизвиква хвърленото във водата камъче. Роднините и приятелите ви биват докоснати първи. Мислете настойчиво и искрено, че желаете техния покой, тяхното щастие. Продължете медитацията си, насочвайки вниманието си към противниците си, седящи срещу вас. Гледайте на тях като на нуждаещи се от вашата любов. Приемете, че я заслужават, независимо какво знаете за тях. Пожелайте им да намерят просветление и да се освободят от напреженията си, противоречията си, гнева и себичността си. Продължавайте да разширявате кръга, в който се простира позитивната ви енергия. Разтворете сърцето си, и посъзърцавайте прилива на вашата любов, който докосва едно по едно всички същества във всички посоки. Предположете, че те всички са самотни, гладни, болни, объркани, изплашени, и че любовта ви с една ласка ги освобождава, връща им покоя и унищожава страданието им. Съсредоточете се над позитивните мисли колкото може по-дълго. Звезда, каква е целта на тази медитация? Да почувствате действително всемирната любов звезда за един опитен медитатор, да, за начинаещия целта е да се докосне по интуиция до идеята, че всички носим в нас този потенциал от всемирна любов, който ние наричаме състрадание. Да разбере, че състоянията ни на гняв, егоизъм, нетърпението ни, прибързаността ни в отхвърлянето и осъждането на другите са само препятствия, които ни спират да развием тази позитивна и универсални енергия, чието умиротворяващо въздействие изпитахме по време на медитацията. Звезда в какво състраданието се различава от милосърдието? Звезда на първо място, милосърдието е явление, свързано с морала и чувствителността. Затрогнати сте от нещастието на другите и етиката ви изисква да им се притечете на помощ. Милосърдието се проявява в конкретни, субективни и особени обстоятелства. То не е абстрактно. Колкото до състраданието, то не зависи по никакъв начин от чувствителността. То не се състои в разнежване от нашето или чуждото нещастие, а проистича от чувството за принадлежност към света в неговата цялост. То е неконкретно, обективно и универсално. Говорите за едно студено и безплътно чувство. Звезда дори не говоря за чувство. За будизма състраданието е чисто фактическо понятие. Ние считаме, че предходните ни животи са ни позволили да изпитаме страданието на други същества. И ако днес се радваме на по-благоприятни условия на живот от тогава, то не трябва да забравяме, че родството ни по отношение на тях е абсолютно универсално, що се отнася до болката и мъката на превъплъщението. Освен това, когато се опитваме да осъществим истинското естество на духа си и се вглъбяваме в него чрез медитацията, разбираме, че всички същества споделят едни и същи условия на съществуване. Ние сме подобни на тях. Звезда, приличали състраданието на симпатия, в смисъла, който са и придавали древните гърци, а именно да чувстваш заедно. Звезда точно това е. Аз страдам от страданието на другите. Моето страдание обхваща и тяхното. Откъде идва състраданието? Звезда бих предпочел да ви кажа първо откъде не идва. Истинското състрадание не проистича от реакцията ни пред външните събития. Да вземем за пример жертвите от една война или детето, което умира от ужасна болест. Без никой да може да му помогне, възрастната жена, крещяща от болка под съборена къща, от която не могат да я е измъкнат. Всички тези същества биха предизвикали надигаща се във вас вълна от любов и това е добро. В действителност, истинското състрадание не трябва да се отнася единствено до лица, които познаваме, членове от семейството, съседи или приятели, а също и към съществата. С които не ви свързва никакъв залог от сърдечно естество. Ако размислите повече обаче, ще забележите, че в тези три случая телевизията или снимките във вестниците са ви направили за миг безкрайно близки на детето, възрастната жена или жертвите на конфликт, като че те отведнъж са станали ваши приятели. А хилядите други деца, които страдат, неизброимите бедстващи възрастни хора, множеството засегнати от масови евакуации и бомбите, които не можете да видите на никоя снимка, за тях изобщо не мислите и си казвате. Та аз дори не ги познавам. Ето това, в крайна сметка, не е състраданието. Ако научите, че в света хиляди престъпници са подложени на мъчения, вероятно няма да се развълнувате. Това също не е състраданието, което всъщност ни учи да разграничаваме всемирната любов и моралната оценка състраданието се прилага без изключение географската ширина, която покрива, не съдържа празни пространства. Поради тази причини, будизмът счита, че най-лошият ни враг, онзи, който ни мрази и ни кара най-много да страдаме, е също и най-добрият ни духовен водач, защото ни принуждава да отблъсваме все по-далеч пределите на състраданието си. Не би ли било достатъчно, ако не можем да постигнем това, просто да се преструваме, че обичаме враговете и противниците си, за да бъде светът по-добър. Да, вероятно, но каква лична духовна полза ще извлечете вие от това? Ще се доближи ли духът ви до осъзнаването? Със сигурност не. Любовта ни трябва да бъде искрена, дейна и, добавям това, за да не бъда зле разбран, безкорисна. Да се преструваме или просто да стоим безразлични, това не е състрадание. Състраданието е следователно действие, а не реакция. Реакцията ни довежда единствено до констатацията за нещастието на другите, а оттам до сълзите, краткото негодование и после, след като сме принесли своята лепта, ако това е възможно, до онова, което вие наричате чиста съвест. Действието предизвиква постоянната ни бдителност и желанието да намалим страданията на всички същества. Връщам се в изходната ни точка. Състраданието идва от готовността ни да гледаме на другите както на нас самите. Звезда, което се припокрива с основния юдео-християнски завет. Обичай ближния си както себе си. Звезда не съвсем. На първо място, будисткото състрадание не установява връзка между любовта, която отправяме към самите себе си, и онази, която засвидетелстваме на другите. Достатъчно е да ви припомня разговора ни относно несъществуването на личността, аз, а и следователно на себе си състраданието е любов, без отъждествяване и сравнение. Не разполага с образец. На първо място, състраданието не се основава на идеята, че трябва да обичаме другия, защото той приличал също като нас на даден Бог-създател, който да го е направил по свой образ и подобие. В християнското милосърдие, мисля, се предполага, че вие обичате в другия, съществуващата във всеки човек частица от Бог. В будизма няма нищо такова. Щом състраданието, или съчувствието предполага симпатия, или да чувстваме заедно, то какво може да бъде мястото му в любовната любов? Любовта, за която говорите, също както сексуалното желание, желая нещо да притежава. Тя се дължи на привързването, от което медитацията ни освобождава. Щом влезем в притежание, желанието угасва. Няма нищо по-преходно и иллюзорно. А състраданието, както добре сте разбрали, не е от същия порядък. Ами идеята за споделянето, казвам добре споделене, а не само дар или милостиня. Когато състраданието носи радост на онзи, който го прилага, и тази радост идва от другия, става дума вече за споделяне. Ала в идеята за споделянето се вплита и тази за привързаността. Не съществува наистина споделяне без първично притежание. Трябва да обобщим понятието за споделяне, да го доближим до даряването. Ето какво ни учи притчата за сала. Един ден Буда се обърнал към учениците си така. Монаси, ето един човек, който трябва да прекоси голяма водна шир. Зад него има големи опасности и големи страхове. На другия бряг са покоят и сигурността. Няма ни мост, нито лодка, за да премине оттатък. Затова човекът построява сал и с него преплува леко водата. Веднъж стъпил на брега, той се пита. Салът му е бил много от полза, и би могъл да потрябва пак. Не трябва ли да го вдигне на раменете си и да го отнесе със себе си? Какво мислите вие, монаси? Какво трябва да направи този човек със сала си? Да го вземе със себе си? Не. Трябва да остави сала във водата. Този сал не е направен за притежаване, а за преплаване, както разбирате, първото нещо, което трябва да споделим, е дхармата, т.е. в дадения случай учението звезда състраданието не е ли онова, което ни остава, когато медитацията се провали? Как може да въздейства тя, например, на хората с умствена недостатъчност, които страдат, ала не можем да им обясним възможностите на будистката медитация? Звезда ние мислим, че когато развиваме отношение на любов и състрадание към другите същества, се създава една енергия, която може да обгърне и тяхната болка. Пожелаваме тяхното страдание, да бъде привлечено и уловено от нашето собствено страдание. Мислим, че по този начин може да се получи един обмен на енергия, който отнема част от иллюзорната реалност на тяхната болка. По същия начин мислим, че можем да дарим щастието си на другите чрез подобен обмен. Съществува по този повод една форма на медитация, която наричаме даряване и поемане на грижа. Ако желаете да я приложите, представете си, дишайки бавно една черна светлина. Кажете си, че тази светлина е заредена със страданията, нещастията и страховете на всички други живи същества. Мислете, че ще погълнете цялата тази чернилка докато вдишвате, и че с ваше съгласие диханието ви ще натежи от ужасните мъки. Вдишайте. Помислете сега, че тази тежест се всмуква във вас, изтича и се разсейва. Почувствайте как диханието ви разпръсва из тялото ви черната светлина, докато тя изчезне. Сега си представете обратно една бяла светлина, носителка на добродетелите, щастието и позитивните елементи на духа ви. Кажете си, че ще я разпръснете над другите, докато издишвате, тъй както се събира облак, излива се в дъжд и напоява с благината си за земя. И тогава си помислете, че всички живи същества се обръщат към небето, за да приемат щастието, което дъхът ви им е дарил. Звезда нищо ли не очаквате в отговор на състраданието, което дарявате? Звезда не, ала най-доброто доказателство за универсалността на състраданието и за оздравителния му ефект е, че онова състрадание, което изпитвам към другите, ме изпълва с удовлетворение. Звезда разбирам добре, че състраданието е едно от основните понятия в будизма. Ала Александра Давид Неел 1, Александра Давид Неел 1868-1968. Автор на книгите Пътешествие на една парижанка в Охаса. Тайните завети на будистските монаси. Тибет, магия и тайна. Б. Пере. Една от първите европейки разбрали будистката култура отвътре, твърди, че от него понякога проистичат абсурдни преувеличения. Тя казва още, че понятието за състрадание е повлияло до такава степен индийския и тибетския народи, че понякога изопачава чувството им за морал. Ето историята, която разказва в подкрепа на твърденията си. Един млад принц на име Весантара бил дал обед да се придържа неотклонно към състраданието, дарявайки всичко, което би могло да намали страданието на другите. Като регент на царството на баща си, той опразнил хазната от цялото и съдържание и подарил на врага си бойните слонове на своята армия. Тогава другият принц нападнал страната на твърде щедрия герой, ограбил я и избил жителите и. А Александра Давид не е уточнява – когато ние научаваме, че този злощастен светец е изпратен в изгнание като наказание за делата му, одобряваме тази справедлива присъда. Нещата не стоят така обаче за азиатските слушатели на тази история, на които се струва, че той е жертва, трогателна и достойна за възхищение. Историята не свършва до тук. Принц Весантара е изгнание и се озовава в гората заедно с жена си и двете си деца. Случайно минава оттам стар монах силите му вече го напускат, не може да се грижи за себе си. Нуждае се от двама роби. Щастлив, че може да принесе едната и красива жертва, принцът подарява собствените си деца. По-късно, при подобни обстоятелства, ще даде и жена си. Най-накрая, на един слепец, който му иска очи, ще подари своите. Александра Давид Нео продължава опитвах се многократно и безуспешно да покажа неморалния характер на тази история на ориенталците, които подхранваха с нея странната си набожност. Така будизмът добива един неочакван аспект. Ако Весантара и подобните немо му принасят дар, то е с надеждата, че това им деяние ще ги доведе до състоянието на Буда, способен да посочва на живите същества пътя, който води към освобождението. Звезда е единственият интерес на тази история, е, че тя показва какво значение придаваме на състраданието. Така в течение на вековете са се родили легенди, иллюстриращи абсурдни поведения. Истинското състрадание не може естествено да се прилага към дни, за сметка на явно наложеното на други страдания. Звезда тогава може би ще предпочетете друг един разказ, посветен на милостинята, подбран от същия автор. Този път става дума за Заек. Пълнолуние е. Тоест време за благочестиви дела, според популярната будистка традиция. И заекът, обяснява ни Александра Давид Нейл, си казва, в този ден се полага да се даде милостиня, но ако някой дойде при мен, какво бих могъл да му дам? Нямам ни черен боб, ни ориз, нито масло, ям само трева. А трева не му мее да се даде. Знам обаче какво ще направя. Ще дам самия себе си като милостиня. Един бог решава да изпита заека и му изпраща Брахман. Животното му казва, имаш право, о Брахмане, да идваш да ми искаш храна. Ще ти предложа такъв дар, какъвто никога още не е правен. Ти водиш свят живот и не би искал да причиниш зло на едно живо същество. Ала събери дърва и наклади голям огън, искам да се изпека сам, за да му мееш да ме изедеш. Брахманът му отговаря благосклонно. Той приема предложението. И тъй приготвя голям огън и сяда. С един скок, казва ни авторът, заекът се хвърля в пламъците. Кожа, плът и жили, костите и сърцето си, цялото си тяло, той всичко бил дарил. Тъй като стигнахме до историите, оставете и на мен да ви разкажа една, също тъй е легендарна, но отразяваща по-добре според мен качествата на Онзи, който се отдава на състраданието. Един ден, в една размирна страна, се родил цар на име Сила на любовта, който бил не някой друг, а самият Буда в едно от предходните си съществувания. Силата на състраданието му била тъй необикновена, че заличила отведнъж всички проблеми на царството. Тогава шест демонични духа дошли да видят сила на любовта и му се оплакали. Ние обяснили му накратко те сме орисани да се храним с плът и кръв, а силата на вашето състрадание унищожи всичко, което бе болка за живите същества погиваме и скоро ще умрем. Защо вашето състрадание не обгръща и нашето страдание? Тогава царят разтворил вените си и им дал да пият от собствената му кръв. И им казал, за да отоля жаждата ви, днес ви давам моята кръв. Ала когато достигна пробуждането, бъдете първите, които ще мога да заситя, дарявайки ви жизнената сила над хармата. Много по-късно петте демона станали петима другари на Буда, и първи постигнали състоянието Архант, което определя светостта. Онзи, който постига в съзнанието си такова едно състояние на любов, неутрализиращо злото и водещо до най-възвишени качества като благородство и красота, притежава това, което аз наричам добро сърце. Това добро сърце подбужда в него четири добродетели. Звезда желанието всички да са щастливи, звезда надеждата, че всеобщото страдание ще изчезне. Звезда радостта от мисълта за тези перспективи. Звезда волята да бъде всемирен приятел. Звезда да се върнем, ако желаете, на радостта и щастието, които ни носи състраданието. Звезда онзи, който постъпва според онова, което му диктува доброто му сърце, не получава в настоящия си живот никаква друга награда, освен радостта. Разбира се, от гледна точка на кармата, вършейки добро, подобрява перспективите за бъдещите си животи. Нищо обаче не става веднага ето защо състраданието приема тъй възвишен морален аспект. То може да бъде само съвършено безкорисно. Питате ме защо предизвиква радост. Никой не знае наистина. Може би тя ни отвежда до онова място по пътя ни, от което можем да предусетим осъществяването на духа ни. Каквато и да е причината, състраданието със сигурност е най-възвишеният извор на радост, който можем да открием, а това е наистина много. Звезда има една много разпространена на Запад идея, според която в нас съществува една първична агресивност, която е част от равновесието ни. Така, например, ръководителите на предприятия си представят конкурентите си като врагове. Кадрите са обучавани да се възприемат като убийци. Спортистите обясняват, че за да спечелиш, трябва да изпиташ злоба. Звезда агресивността е в нас също както, макар това да не е доказано, в животното лишено от всякаква възможност да се изплъзне от невежеството. Не можем да отречем този факт. Култът обаче към тази агресивност е опечаляващ. Вие вероятно предполагате, че този култ е необходим, за да можете да се чувствате по-силни. Принизяването до подобни средства обаче ми прилича по-скоро на драматично признание за слабост и объркване. Никой не успорва, че агресивността е естествена, дори е лесно да се приеме, че потенциалът ни от омраза и арогантност е огромен. Нека не губим време да умуваме над експерименти, като например този да се поставят в клетка голям брой плъхове, за да се докаже, че ще се разкъсат едни други. Порочният момент в разсъжденията на тази тема се състои в това да заключим, че онова, което е естествено, е добро омразата, гневът, за който вече говорихме. Желанието да убиваш най-низките инстинкти били добри поради това, че са естествени. Тук добре виждаме границите на този безсмислен спор. Всъщност, именно защото тези неща са наистина естествени, трябва да се борим с тях отвътре. Вглъбете се в себе си и изследвайте духа си като подводна пещера. По пътя си надолу ще срещнете агресивността. Отвъд не обаче ще откриете покоя. Това търсене е особено необходимо, защото агресивността, омразата – арогантността са страдания, които си налагаме сами на себе си и на обкръжението ни. Агресивността ни тревожи, отклонявани от вниманието, което дължим на близките си. Измъчвани, пречени да спим, разболявани. Другите усещат така, че на свой ред започват да се чувстват смутени, разстроени. Така тя многократно рикошира по пътя си, докато състрадателната личност разпръсва като лъчение около себе си благодатната сила на доброто си сърце другите усещат въздействието на позитивната й енергия. И на свой ред могат да се разкрият пред нас в атмосфера на доверие и добро себеусещане. Много е важно да разберем заразителния характер на тези явления. Звезда не се ли е случвало будисти да убиват или да се показват агресивни и жестоки? Звезда сигурно да. По-скоро обратното би ми се сторило малко вероятно. Това не доказва и не означава нищо, освен че човек може да тръгне срещу онова, което е намерил в себе си. Състраданието ни трябва да се простира също и над будистите убийци, защото тяхното страдание е безкрайно. Звезда казват още, че страданието е мощна двигателна сила за артистичното творчество. Много от най-големите ни музиканти са били нервно или дори психически болни. Бетховен е бил глух и отчаян. Цветовете и формите на един художник като Франсис Бейкън експлодират върху платното като викове на болка. Писатели са създавали шедьоври, описвайки болестните си състояния. Звезда може би и това е факт. Една от особеностите на страданието е, че ако не се борим с него, превзема духа. Това не означава, че изкуството не може да почерпи вдъхновение и от една друга, по-основна и трайна материя, каквато е радостта. Звезда 6. Да се преродим. Смъртта, която отваря вратите за живота. Една от главните им максими е, че душите не умират, а след смъртта преминават от едно тяло в друго, което те считат за много полезно за окуражаване на храбростта и прогонване на страха от смъртта. Юлий Цезар за келтите. Ди Белок Гаулицо, 6 римско 14,5, седнало на трона си в поза полулотос, свещеното дете очаква посетителите си. Негово високо преосвещенство Янг Сикалу Рим Поче. Четири годишен е облечен в оранжева коприна на тога. Носи висока шапка от брукат, която се спуска до раменете му от двете страни на главата. Приглушената светлина танцува по златните нишки на бродериите и лицето на детето се озарява от мигновени отблясъци. Очите му също проблясват и помръкват последователно, препращайки към нас то образа на беззащитно момченце, туна на лъчезарното свещено дете. Чертите на лицето му са изключително правилни хубаво вдигнато чело, високо извити вежди, силно изтеглени към слепоочията очи, подобни на черни бадеми, малка устичка на херовимче. Облеклото на Букар Римпоче, който седи до него на един по-нисък трон, бледнее поради контраста с позлатените одежди на детето. Когато започват да влизат посетителите, набожни хора от областта и няколко чужденци – Детето се заглежда в приближаващите се, разгръщайки машинално страниците на една пеша, тибетска молитвена книга. Пешата се състои от хоризонтални тесни листи, понякога свързани с копринени конци или просто обвити в парче плат. Листчетата сякаш се разгръщат едно след друго още преди тънките пръстчета на Янгси, Калу, да са ги докоснали едва. Портрет на калу Римпоче, някогашният римпоче, сега покойник, виси на стената. И аз не мога да се въздържа да не преместя погледа си от единия към другия. От сбръчкания, със сухрен, беззъб старец към свещеното дете и обратно. Не намирам нищо общо между тях, освен само онази божествена искрица, съдържаща се едновременно в грозотата на първия и красотата на втория. Посетителите се представят един след друг пред детето и го даряват с ката в знак на почет. После се покланят и малкият калу грим почет докосва главите им прави това, което предполагам, е жест на благословия, то с съсредоточен вид, то с известна дистанция. Струва ми се, че в това кратковременно отдалечаване, което трае само няколко частици от секундата и което никой друг, освен мен, изглежда, не забелязва, долавям една моментна отнесеност. И тук мисля, че различавам и от двамата калу, римпо, че един общ израз, един поглед, който сякаш обгръща целия свят сигурно съм единственият тук, който се отдава на такива сравнения. За всички тези хора тук въпросът не съществува. Един дух се е заселил в ново тяло и това е всичко. Човек трябва да принадлежи към източната будистка култура, за да не се изложи у нас на иронични погледи, когато изразява вярата си в прераждането. В траектория обясних, че това тъй непопулярно на Запад убеждение е убеждение на много философски течения. На индуизма, будизма – Софизма и на много други. Припомних, че Питагор, Лаудза, Платон, Гьоте, Шопенхауер, Флобер, Торо също са се присъединили към него. Алаклемото, с което Християнската църква е белязала идеята за прераждането, продължава да е в сила. И все пак християните, и по-специално католиците, са преживели зараждането на религията си в един проникнат от идеята за прераждането свят. Велики теолози като Ориген са потвърждавали истинността й. До Константино, Полския Вселенски събор, през 553 г., когато при малко неясни обстоятелства, била забранена доктрината за възраждането на душите, по въпроса съществувала известна двусмисленост. За институционната църква прераждането противоречало на уравнението едно индивидуално тяло, една индивидуална душа. Един прочут американски теолог. Томас Д.Ж. Мотаруей заявил през 1956 година. Прераждането е в противоречие с католическото учение по въпроса за крайната цел на този живот, възприеман като изпитание и подготовка за окончателния и неизменен живот, получаван като награда или наказание и започващ незабавно след смъртта изпитание, награда, наказание, окончателен – неизменен, незабавен, смърт. Тези думи говорят доста за една църква, не преодоляла в течение на вековете догматичния си речник. Това е пълна противоположност на будизма. Нетърпелив съм да противопоставя на словата на Бокар, Рим поче тази непреклонност. А и други въпроси ми идват на ум. Не приемаме ли твърде често прераждането, като машина за пътуване през времето, докато събеседникът ми вече имаше възможността да ми го представи като средство за пренасене на страданието от едно болезнено съществуване в друго. Не виждаме ли магия там, където се намира опасността? Не сме ли твърде припряни да компенсираме нищетата на настоящия си живот с предполагаемото богатство на предходните ни животи? Непрестанно множащи се лаборатории за изследване на миналите съществувания ни предлагат все по-често достоверни и упойващи разкази. Не използваме ли тази вяра, за да мечтаем за по-славни бъдещи съществувания, дали, очаровани от идеята за прераждането, не забравяме, че преди да се преродят, будистите трябва да умрат, и че тази смърт за тях, както и за нас, е изкуство, което трябва да се овладее. И най-накрая, когато се изправим пред изпитание, за какво наистина ще ни е послужила медитацията? Дали на мястото на срещата, определена ни от нашата карма, ще открием наистина покоя? Процесията от поклонници се изнизва. Както и първия път, отвеждат малкия калу Римпоче към изхода. Разговорът ми с Букар Римпоче може да продължи. Каква е тибетската представа за смъртта? Звезда да припомним на първо място, че за будистите смъртта е само преход. Добрите ни деяния, извършвани през целия ни живот, ще ни позволят да се здобием с благоприятна карма. Лошите деяния ще доведат до негативна карма. Ще се преродим под форма, предопределена от този причинно-следствен закон. Ето защо смъртта не е край, тя прилича по-скоро на обличане в нови дрехи. Да поговорим първо за физическата смърт. Звезда тибетската будистка, традиция, разглежда физическото ни тяло като съставено от четири елемента. Звезда всички солидни материи в тялото ни кости, мускули, сухожилия, на които приписваме родството с Земята. Звезда всички флуидни материи като кръвта, лимфата, жлъчните сокове, които свързваме с водата, топлината на тялото, температурата му, които отдаваме на огъня, дихателният процес, който уподобяваме на въздуха. Огън, въздух, земя, вода. Ето как всички елементи се събират, за да съставят тялото. Когато умираме, те се абсорбират едни в други по определен ред. Това означава, че собствената им енергия изчезва, преливайки се в енергията на следващия елемент. Земята се разтваря във водата. С други думи, солидната ни природа се втечнява, вече не можем да се движим, краката ни отказват да ни носят, ръцете ни не се подчиняват на волята. Миражи завладяват съзнанието ни. Звезда водата бива превърната в пара от огъня. Лигавиците, дихателните пътища и храносмилателният тракт пресъхват, езикът ни изгаря, течностите в нас се изпаряват. Съзнанието ни се замъглява от дим. Звезда огънят се разпръсва от въздуха. Топлината напуска тялото, като се започне от крайниците, които изтиват първи, и се стигне до центъра на организма. В съзнанието ни нахлуват снопове искри. Звезда въздухът бива погълнат от съзнанието. Това означава, че дишането секва. В съзнанието си виждаме пламък на свещи. Звезда всички ти ли са добре запознати с тези явления. Звезда, да, защото, ако ги разберем добре, няма да бъдем нито очудени, нито изплашени от извършващото се в момента на смъртта преображение. След процеса, за който току-що говорихме, започва онова, което наричаме трите пътища. На този етап ще се намесят някои от нашите тигле. Вече използвахме тези тигле като елементи за визуализация в медитацията. За същото явление ли става въпрос? Не съвсем. При първите ни разговори говорихме за неуловимите енергии, свързващи тялото с духа. Припомнете си, именно за да може този енергетичен дъх да циркулира добре, в началото на медитацията възприехме една определена позиция. Тези неуловими енергии се концентрират на някои места в тялото ни под форма на тигле, които можем да си представим като сфери от чиста енергия. Всеки от нас, мъж или жена, притежава едновременно бял и червен тигле. Белият тигле е носителят на мъжката сексуална енергия а червеният на женската сексуална енергия. Първият от трите пътища е белият път. Белият тигле, разположеното в главата мъжко начало, слиза към сърцето. Съзнанието се озарява мислено от бяла светлина. После червеният тигле, женското начало, разположен по долната част на гръбначния стълб, се изкачва към сърцето, изминавайки червения път. Тогава съзнанието се осветява в червено. Двете начала се срещат, сливайки се в едно – това е червения път, на чийто изход духът изпитва загубата, отсъствието на всякаква светлина. Будистите вярват още, че с четирите елемента на тялото се разпореждат четири богини: Будхалокана за земята, Мамаки за водата, Пандаравасини за огъня и Самаетара за въздуха. Тези богини се проявяват в момента, в който четирите елемента се абсорбират едни в други. Звезда, не противоречат ли тези понятия на идеята, че всяко изпитано от сетивата ни явление е иллюзорно? Звезда, ние използваме думата богиня за удобство. Тук става дума за възвишени принципи, свързани с естеството на духа. Звезда, учените от Запада се спорили много и все още спорят кой е конкретният момент на смъртта. Дали прекратяването на дихателните функции, сърдечните функции или тези на мозъка. Съществува ли подобно определене на момента според будистите? Звезда смъртта, както току-що видяхме, е постепенно настъпващо явление. Тя има свое начало и край. Заключение между тях момент ние наричаме бърдо. За да отговоря по-точно, ще кажа, че бърдото на смъртта започва, когато угасне вътрешното дихание. Това се изразява от един тих гърлен звук, последван от сетното вдишване или издишване. Приключва в края на черния път, когато белият и чернен тигле се срещнат в сърцето. Именно в този миг секва вътрешния дъх и съзнанието потъва в безсъзнателността. Ако смъртта е била внезапна или неестествена, целият този процес протича ускорено. Звезда как да разберем, че двете тигле са се срещнали и вътрешното дихание е спряло. Звезда това не може да се наблюдава съвсем точно. Смята се, че знак за това е отсъствието на движение или трептение в сънната артерия. Обикновено изтичат 5 или 6 минути между секването на белодробното дишане и това на вътрешното дихание. Според тибетските ритуали от този момент тялото не се докосва повече в продължение на 3 дни. Защо? Звезда, защото духът ще напусне тялото. Според традицията, той излиза от мястото, където бъде докоснато тялото. Така че, по-добре е да се избягва всякакъв контакт. Защото някои врати на тялото могат да отведат духа към по-лошо съществуване през следващия живот. Или поне така казват, звезда какво трябва да бъде поведението на онези, които присъстват на последните мигове на умиращия. Звезда тук въжат правилата на здравия разум. Безсмислено е да се крещи от болка, да се проливат изобилно сълзи. Умиращият не извлича никаква полза от това. Напротив, това затвърждава усещането му, че смъртта му причинява страдание на другите. Тегата е само проява на привързаността на близките. Тя е склонна да съживи привързаността, която умиращият изпитва към тях и от която, напротив, трябва да му се помогне да се освободи. Разбира се, безразличието би имало също същото измущаващо и жестоко въздействие. Единствено от полза може да му бъде огромната любов, изразена спокойно и ведро. Болката, която изпитват близките, трябва да се преобрази в състрадание, това е единственият правилен път при подобни обстоятелства. Друго едно поведение, към което трябва да се придържаме, е да помогнем на умиращия да приоти духа си в собствената си светлина, както правим по време на медитация. Ако лицето може да умре, медитирайки, без паразитни мисли и с ясно съзнание, то така то постига за себе си голяма полза и истинско успокоение. За това трябва да му се говори да бъде насочвано към душевното спокойствие. Въжи ли това? и за големите лами, звезда да, някои от обстоятелствата, които предхождат смъртта, болест, отпадналост, отслабване на памета, могат да смутят духа и да му попречат да се вглъби в самия себе си. Затова, когато някой велик лама е на смъртно легло, му четем предвидените за тази употреба писания като Бърдот Хилдрил или Тибетската книга на мъртвите. Това наричаме освобождаване чрез слушане. От друга страна, молитвата, чрез силата на състраданието, което излъчва, има, разбира се, първостепенно значение. Чулки Сенге, който е един от основните ви преводачи, разказва в анотацията на книгата, която сте посветили на смъртта, следната история. Засегната от раково заболяване млада жена прочела няколко книги за будизма и се заинтересувала много от него. По различни пътища успяла да открие и се срещне с цел от своя град, изповядващо будизма. Скоро след това Букар Римпоче се озовава по пътя си в същия този град. Приятелят будист моли Букар Римпоче да се съгласи да я посети. Младата жена, която не можеше да става, го прие в една съвсем малка стаичка, където лежеше в леглото си. С много непринудена естественост и любезност, Букар Римпоче и предостави няколко сведения за будизма, погали лицето и със същата загриженост, с която майката гали детето си. Думите му и държанието му не навяваха никакво безпокойство, никаква тъга, никакво съжаление, а само любов, любов ведра, всеобятна и волна като небето. После приседна на един стол пред леглото на болната. Гледа я няколко минути без да проговори. Погледът му бе изпълнен с безкрайна доброта и неизмерима нежност. Тези чувства сякаш изпълниха стаята. Сълзите преливаха безмълвно от очите на болната. В сърцето й се че възцарил покой, страхът бе изчезнал и то бе изпълнено с любовта, която току-що и бе дадена. Способни ли сме всички да дадем толкова любов, да дарим същото състрадание? Да, без никакво съмнение. Тази любов и това състрадание са в нас. Трябва само да ги преоткрием. Какво става след смъртта? Звезда след бърдото на смъртта идва един втори момент, който трае до появата на божествата. Наричаме го бърдо на вътрешната природа. След трите дни, през които съзнанието се изгубва, будите на петте мъдрости, които винаги ка живели в духа ни, се проявяват един след друг. Будава и Рокана, Будава Джасатва, Бударът на Пхава, Буда Амитапха, Буда Мухасиди. Всеки от тях приема формата на ослепителни разноцветни светлини. Една появяваща се успоредно с тях по-бледа светлина ни дава достъп до шесте свята едновременно с петте изначални буди, се появява бялата светлина на Божествения свят, черната светлина на пъкления свят, синята светлина на човешкия свят, жълтата светлина на света на кръвожадните духове, червената светлина на животинския свят и светлината на света на полубоговете, т.е. различните светове, в които можем да се преродим в следващото ни превъплъщение. Най-накрая се явяват заедно петте събрали се буди. А после ще дойдат 42-те миролюбиви и 58-те гневни божества. Какви са тези божества? Звезда според будистката традиция в тялото живеят 42 миролюбиви божества, а в мозъка 58 гневящи се божества. Както и при всичко останало, това са просто явления, продукт на нашия дух. Това не пречи те да ни изглеждат реални и определими. Звезда колко време траят бърдото на смъртта и бърдото на вътрешната природа? Звезда около три седмици. След бърдото на смъртта и бърдото на вътрешната природа, идва бърдото на развитието. Тогава покойната личност сдобила се с духовно, нематериално тяло, разбира, че е мъртва. Тъй като нематериалното тяло може да пътува из цялата Вселена със скоростта на мисълта. Личността се опитва да се приближи до всички с които е живяла и които е обичала. Ала последните не могат да почувстват присъствието й. И срещата не се осъществява. Това е един наистина болезнен етап. Нематериалното тяло долавя различни силни светлини и страховити звуци, като например грохот на вулкан, на земетресение, свистене на вихрушки, тътен на олюляваща се планина. Звезда, така както го описвате, в феномена на смъртта, според будистката представа има нещо много легендарно и митично. Звезда, не забравяйте, че дори след смъртта можем да идентифицираме тези зрелищни явления като продукт на духа ни. Те не са конкретни, очевидни и осезаеми. Това са миражи. Вие ги наричате халюцинации и знаете, че не са от случайно естество. То зависи от културата, страховете и опита на умиращия. И най-вече от неговата карма. Ако отрицателните деяния са преобладаващи в живота му, агонизиращият ще изживее прехода сред много страдания. Впрочем, именно в този момент, от бърдото на развитието, се изплъзваме от измамните условности на завършилото ни съществуване, за да възприемем тези на следващия ни живот. Всеки му ли е съдено да получи следващ живот? Не. Ако сте изживели живота си в търсене на щастие за другите и дарявайки ги със състраданието си, ако сте живели праведно, можете да се освободите от цикъла на преражданията и да достигнете след смъртта си блажените простори в противен случай, който е най-често срещания, ще видите бъдещите си родители. Ще станете свидетел на техния съюз, чрез който ще се природите в ново човешко съществуване. Ще сте присъствал на собственото си зачатие. Общо бърдото на смъртта, бърдото на вътрешната природа и бърдото на развитието траят минимум 49 дни. Звезда поразен съм от точността, с която разказвате за нещо, което по принцип, според западната представа за смъртта, никой не може да провери. Откъде имате тези познания? Звезда в качеството си на пробуден, самият Буда е могъл да опише смъртта. От друга страна, някои велики лами също са в състояние да разкажат за нея, използвайки личния си опит от минали съществувания. Звезда и други лица са се доближавали много близо до смъртта. Преживели са, както казват американските учени, near dead experiences тези инде на Запад са предмет на голям обем литература. Звезда запознат съм с тези феномени. Те не противореча с нищо на трите бърдо, които току-що ви описах. Обикновено тези хора са се избавили от привидна окончателна смърт. Изпитали са усещането, че излизат от собственото си тяло и че плуват над него и над света. Понякога са виждали излъчващи светлина, нематериални създания в нещо като светлинен тунел. Всичко това отговаря на тибетската представа за смъртта. Звезда как се отнася будизмът към въпроса за самоубийството. Звезда ние мислим, че самоубийството е едно много тежко деяние, едно от най-тежките, които могат да се извършат. То се състои в това да убием божествата в нас и в този смисъл повлича драматични последствия от кармично естество. От друга страна, негативните следствия от самоубийството, отнасящо се до миналите животи, Варират според обстоятелствата, при които е било извършено. А ефтаназията, звезда по същите причини и тя е едно особено негативно деяние, дори да ни се струва, че облегчаваме мъките на дадено лице, дарявайки му смърт. Звезда на Запад често приемаме будизма за философия за Е-учение, което води до покой. В действителност по много въпроси, като например самоубийството или ефтаназията, той се доближава до нашите религии. За християните самоубийството означава да убием едновременно въплъщението на Бог във всеки от нас и частица висша хуманност, която може да е останала в душата ни. Но да се върнем на процеса на смъртта. Подчертахте, че съществуват два вида смърт на обикновените същества, които трябва да се върнат в цикъла на съществуванията и на пробудените. Звезда, да, за един буда смъртта протича без страдание. Кармата му е завършена. Или по-точно един Буда стои над понятия като карма, страдание и страх. Звезда при все това бива наистина постигнат от физическа смърт. Звезда точно така. И привидно тази физическа смърт прилича на смъртта на обикновените същества. Ала в действителност Буда умира без страдание, без никакви халюцинации. Физическата му смърт не е от значение, защото в този момент той вече се намира в един освободен от съществуване свят където нито смъртта, нито рождението имат смисъл. Той умира физически единствено за пример на онези, които остават и които също като него ще трябва един ден да умрат. Обстоятелствата на физическата му смърт са предназначени единствено да служат за обучение в онова, което вие наричате изкуство да се умира. Как е умрял Буда Сакиямони? Звезда болният Буда седнал под едно дърво. Помолил първия си ученик, Ананда, да почерпи вода от близката река. Течението било помътнено от миналата наскоро върволица Каруци. Алащом купата на пробудения го докоснала, възвърнало прозрачността си. По-късно дрехата му изгубила цвета си, явление, което обикновено се наблюдава непосредствено преди пълното угасване на един Буда. Въпреки всичко, Блажение продължил пътуването си. След доста дългия преход, той си приготвил постеля между две дървета. Осведомени за състоянието му, много членове на общността се събрали около него. Той започнал да ги наставлява. Произнесъл следните думи, които ще ли да му бъдат последни. Всичко сътворено е нетрайно. Трудете се ревностно за собственото си спасение. През нощта угаснал, докато медитирал. Земята потреперила, всички дървета разцъфнали и божествата се проявили. Погребалните церемонии продължили 6 дни. Кладата, на която поставили тялото му, се възпламенила и загаснала сама. Звезда християнската традиция прибягва до понятията ад, рай, чистилище. Изключва ли ги в будизма идеята за прераждането? Вярвате ли, че тези места съществуват осезаемо? Звезда библейските разкази ги представят като реалност. Някои обаче предпочитат да ги приемат като метафори. Звезда халюцинациите, които ни завладяват в момента на смъртта, вдъхват много страх и страдание. Това би могло да е адът. Въпросът не е да вярваме или да не вярваме в него. Страданието е на лице. Ако животът ни е бил наситен с твърде много негативни деяния, съзнанието ни ще произведе тези ефекти. Не трябва тези страдания, които сравних с вашия изкупителен ад, да се бъркат с нашия свят на пъклените създания, който е един от шесте, в които можем да се природим. По-късно ще поговорим пак за него. Всъщност, използването на понятията ад и рай е доста двусмислено, и води до много недоразумения. За будистите съществува само една альтернатива. Ако сте достигнали пробуждането, излизате от коловоза на самсара и се освобождавате окончателно от страданието на преражданията. Ако не сте достигнали пробуждането, оставете в самсара. Напускането и не е сравнимо с рая, оставането не е сравнимо с ада. Ето една област, в която всяко сравнение с християнските понятия би било неуместно онова, което ние наричаме пъклен свят, е само един от шесте светове, в които можем да се природим. Ала превъплъщението в пъклено същество ни най-малко не означава, че следващото ни съществуване не може да протече в един по-благоприятен свят. По същият начин и при известни обстоятелства можем да достигнем онова, като ние наричаме блажени простори. Ако сте обогатили живота си с много положителни деяния, ако сте се молили да се преродите в блажените простори, действително ще можете да се озовете там след смъртта си. Сами по себе си, те не са по-реални от ада, приличат на лутанията на духа ни по време на сън. Онова, което става в сънищата и кошмарите ни, не е реално, но при все това ни вдъхва щастие в първия случай и страдание във втория. Звезда прераждането е блажените простори последица от пробуждането ли е? Звезда не прераждането в блажените простори е само една от няколкото възможности. До там се достига по-скоро чрез силата на стремлението, отколкото по силата на кармата, и точно това е тяхната особеност. Дори да се озовете там, вече освободен от цикъла на съществуванията, ви остава да се пречистите още и да натрупате повече заслуги. Често казвам, че блажените простори са възможен етап към пробуждането, а не краят на пътя. За да обобщим, всеки може да се прероди в шест различни свята. Седмият са блажените простори. Ала крайната цел е пробуждането, което пък е посвещаването на постигналия просветлението дух. Може ли да се каже, че да се преродим в блажените простори означава просто да бъдем освободени от необходимостта да се прераждаме поради особени заслуги, като ни остава да завоюваме само пробуждането? Да, така е. Как протича прераждането? Звезда, ако чрез негативни деяния, като егоистично или жестоко поведение, сте отклонили кармата си в неблагоприятен път, ще преминете, както току-що видяхте през големи страдания, докато траят трите Бърдо. В края на този преход ще се природите в по-ниж свят от този, в който сте били. В случая в животинския свят, в света на кръвожадните духове или в пъкления свят, който традицията подразделя на бронзов ад, ад на турищата. Ад на тръните, леден ад и горящ ад. Ако ли напротив, сте ориентирали благоприятно кармата си чрез праведни деяния и голямо състрадание към другите същества, можете да се преродите в човешко съществуване, да се преродите в чисти простори като блажените или още по-добре в чистата светлина на пробуждането. Цикълът на болезнените съществувания се нарича самсара. В него оставаме, докато пробуждането ни освободи звезда свързани ли са понятията самсара и нирвана? Чувал съм да казват, че нирвана е сравнима с действието на дъха, изгасящ свеща, на която се изгаряме. Казвали са ми също, че нирвана започва там, където свършва самсара. Да, всичко това може да се изрази и така. Кога започва самсара? Звезда самсара никога не е започвала. Няма изходна точка, начална граница на времето. Изживели сме безброй съществувания звезда следователно според будизма, светът никога не е бил създаден, звезда будизмът не вярва в един вездесъщ и всезнаещ Бог, създател на небето и земята. В действителност, възприятието ни за Вселената и времето е непрекъснато опоручавано от иллюзиите, които съзнанието ни проектира върху тези понятия. Мисля, че тази констатация не е далеч от това, което твърдят най напредничевите ви науки според които едно явление е неделимо от наблюдаващия го. Звезда това казва действително и квантовата механика, която учи още, че едно и също явление може да приеме две различни форми. Например, един физичен обект му да бъде едновременно вълна и частица. Звезда няма нищо по-будистко от това. В някои случаи, едно нещо може да бъде онова, което мислим, или обратното на това, което мислим. Не може да съществува никаква сигурност. Не казвам това, за да заобиколя главния ви въпрос. Просто трябва да предположим, че кармата, самсара, светът са се създали от само себе си, чрез един неуловим и последователен низ от причини и следствия. Западните учени не дават по-различно обяснение от това, за да опишат, например, зараждането на живота. В действителност, истинското търсене в будизма не се намира извън нас, в стремглавото отдиране на происхода на света – а в собственото ни съзнание и в нашата реализация. Можем ли да се преродим в друга религия или дори на друга планета? Звезда, да. Можем да се преродим във всички възможни светове. Припомням ви, че съществуват шест категории същества, пленници на цикъла на преражданията. Като тръгнем от по-висшите условия на съществуване към по-низшите, богове, полубогове, хора, животни, кръвожадни духове и пъклени същества. Могат ли някои да изберат превъплъщението си? Звезда да, някои, стигнали далеч по пътя на реализацията си, същества могат, например, да се откажат да излязат от коловоза на съществуванията си и да изберат света, в който да се преродят с единствената цел да помагат на другите същества в пътуването им към светлината. Звезда, нужно ли е да се опитваме да преоткрием в съзнанието си следите от миналите си съществувания? И как да стане това? Звезда някои имат способността да си припомнят спонтанно едно или няколко от предходните си съществувания. Рядко се случва обаче тези спомени да не са мъгляви и откъслечни. Звезда разказахте ми, че вие самият сте преоткрил отрязъци от миналото си, разпознавайки, без никога да сте го виждал, дома на карма Шерап Елсер при пристигането ви в манастира в Букар. Звезда да, действително. Това макар и бегло осъзнаване на предходните животи позволява да разберем преливането на едното съществуване в другото, да намерим мястото си в кармичния поток, където да ни стане ясно, че всяко наше настояще действие дава отражение в предстоящите ни животи. От друга страна, превръщането на това търсене в самоцелно упражнение води до поемането на четири риска. Първо риска да сгрешим. Кой може да ви докаже, че убеждението ви, че сте въплъщавали една или друга? Често легендарна. Личност не е чисто и просто плод на въображението ви, а заблудите в това отношение сигурно са много. Пазете се! Втората опасност е самодоволството. Да предположим, че едно лице може наистина да идентифицира предходните си съществувания, то ще се изкуши да потърси убежище в тях и да ги остави да се намесят в настоящия му живот, ще задълбочи познанията си за епохите, в които е живяло. Ще се възгордее с качествата на алтер-егото си и ще си припише необикновените му приключения. Ще се идентифицира с него от чисто заслепление. Всичко това е особено опасно, защото накрая лицето, за което говорим, ще се лиши от една част от настоящия си живот за сметка на някакво приблизително и иллюзорно възстановяване на миналото. Третият риск е опасността от самохвалство, в мисълта, че сме успели да преминем през времето има нещо опияняващо и зашеметяващо. Изкушаващо е да я превърнем в средство за повдигане на собствената си цена. Някои се опитват да блеснат в обществото и да запленят околните с разкази за личностите, които смятат, че са въплащавали. Струва ми се, че това явление няма да изчезне, докато хората от Запада продължават да страдат от липса на уравновесен духовен живот, който би ги върнал към настоящето открих, че в някои западни страни се подвизават магове или гуру, които възстановяват генеалогията на преражданията ви срещу заплащане. Мнозина от вас се чувстват до толкова лишени от корени, че стават жертва на тази измама. Четвъртата опасност е иллюзията. Ако си мислите, че сте имали някога живот на морски вълк, жрец на инките, наемен войник или китайски император, ще решите, че познанието за тези ви въплъщения ще ви позволи да разберете по-добре кармата си. Ще си кажете, тъй като извършвах човешки жертвоприношения в живота ми на Инка, съм се преродил в наемен войник, изложен на произвола на всички войни на света. Най-вероятно е така да се заблудите, недооценявайки комплексността на кармата. Освен това, анализите ви ще са лишени от всякаква полезност. Вместо да го благоприятстват, те могат само да навредят на настоящия ви път към пробуждането. В действителност, единственото, което наистина трябва да се разбере е, че проблемите ни в този живот проистичат от минали негативни деяния, а щастието ни е резултат на положителните. Това, ако употребим езика на математиката, е единственото валидно уравнение. Как можете да бъдете уверени в прераждането? Как се доказва самсара? Дали става дума, както в християнската религия, за въпрос на вяра, т.е. за безрезервно и безусловно съгласие? за будистите въпросът изобщо не се поставя. Ние приемаме прераждането като факт, описан и доказан от самия Буда, от съществуването на Тулко, от много осъществени велики лами. Както казва понякога Далай Лама, ще се откажем да вярваме, ако ни докажат, че вярата ни е погрешна. По-общо казано, ние не желаем тези безпредметни въпроси да застават на пътя ни в търсенето на светлината. Може би е време да ви разкажа една известна будистка история, фигурираща в поучителното писание Мадхима Никая. Един ден, един човек дошъл при Буда и му казал, че преди да приеме будизма, би искал да узнае отговорите на всички големи философски въпроси. Ето какво му разказал Буда. Все едно раненият от отровна стрела човек, до чиято постеля бди лекар, да му каже, няма да ти позволя да извадиш от мен тази стрела, докато не узнае кастата, възрастта, Занаята, рожденото място и мотивацията на онзи, който ме рани, този човек би умрял преди да научи всичко това. По същия начин, ако някой каже: Няма да следвам учението на пробудения, преди той да ми е разяснил всички форми на световните истини, би умрял преди Буда да му ги е обяснил. Звезда с други думи Будизмът отказва всякакъв интелектуален спор по въпроса за прераждането звезда да, в рамките в които той би се превърнал в пречка за духовната практика, забавяйки я или превръщайки я в второстепенен предмет. Звезда има ли някакво особено значение за прераждането начинът, по който тялото е третирано след смъртта? Звезда не. Това е само въпрос на обичая и култура. В Тибет нарязват тялото на мъртвеца, преди да го предоставят на лешоядите. Понякога го изгарят. Звезда първият обичай прилича на обичаите на други народи, например на индианците Лакота. Звезда за тях, както и за вас, този ритуал има стойност само и единствено във връзка с придружаващия го духовен подтекст. Тялото се дарява на небето или на огъня, а това в случая придобива особено значение. Счита се, че огънят поглъща кармичното одеяние на мъртвеца и го освобождава от грешките му, които се превръщат в дим и отлитат. Ако, както ми казвате, някои народи хвърлят телата във водата, мисля, че това е добро, ако тук също зад ритуала се откроява някакво намерение. Например, да се направи дар на морските създания. Дали мъртъвците ще се заравят, изгарят или насичат на парчета, зависи от обичаите във всяка страна и няма собствено значение. Звезда, перефразирайки Цицерон, Монтен казва, че да философстваш, означава да се учиш да умираш. Будизмът също ли ни учи на това изкуство? Звезда понякога използвам следната метафора. Когато искате да отидете в страната, която не познавате, трябва първо да я отбележите на картата и да проучите пътищата, които водят до там. Така, след като трябва да се приготвим да умрем, нека научим какво е смъртта, та да поне да премахнем страха, който ни вдъхва неизвестното. Независимо дали сте материалист, християнин, мюсюлманин или будист, ще откриете в религията си универсални вярвания, които ще ви подготвят за сетния миг. Това естествено не е достатъчно. За да стигнем до въпросната страна, трябва да разполагаме с превозно средство и гориво. На духовен език това означава познаването на собствения ни дух, натрупаните през целия ни живот добри деяния и състрадание. Един от основните елементи в подготовката за смъртта е осъзнаването на нейната неизбежност и универсалност. На тези две прости понятия можете да медитирате, каквато и да е вярата или религията ви. Ако сте будист, ще си мислите, че смъртта все пак ви е застигала вече хиляди пъти и че няма никакви причини да се плашите от нея. Ще сте способни дори да я посрещнете с радост, защото в зависимост от живота, който сте водили, тя ви предлага възможност да се преродите в по-добри условия. Ще можете, например, да се родите в едни по-чисти простори, като блажените. Трябва във всички случаи да мислим, че смъртта открива пред нас нови хоризонти. Действително трудно ще успеем да постигнем това поради привързаността си към предметите, към хората, които са ни скъпи или близки, към местата, където сме живели. Цялата будистка практика цели да ни освободи от тази привързаност към иллюзорните неща. Ние сме в плен на тази привързаност във всеки един смисъл на понятието. Звезда, какво е становището ви по въпроса за прекомерната лекарска грижа? Състояща се в продължаването на живота на едно лице, чието шансове за оцеляване са минимални. Звезда, разбирам добре каква крайност имате предвид изкуственото поддържане на човешкия живот. Нека обаче внимаваме да не изпаднем в другата крайност. Длъжни сме да пазим живота си, да не го оставяме да ни се изплъзне, както прави самоубиецът. От друга страна, близките ни ще страдат, ако си отидем преждевременно. Ето поради тези две причини. Дори да знаем, че страдаме от неизлечима болест, трябва да положим всички усилия да живеем. Часът ни така или иначе ще удари, ала нека не правим нищо, за да го приближим. Звезда предлага ли будизмът някакво познание, някаква представа за бъдещите времена? С други думи, в какъв свят ще се преродим, ако можем да го направим под човешка форма? Циклите, според които еволюира Вселената, се наричат калпа. Един калпа включва сътворението, развитието и изчезването на един свят. Този, в който живеем, е пълен със светлина, защото е казано, че в него ще се родят хиляда буди. Кой поред измежду тях е Буда Сакиямони? Звезда той е едва четвъртият, което означава, че остават да се родят още 996 ма буди. Звезда мислех, че всички можем да достигнем пробуждането и следователно състоянието Буда. Звезда имате право. Ала, аз говоря тук за историческите буди, призвани, както сакиямони, да сложат начало на трайна духовна традиция. Тези съждения ви дават представа колко шансове се предлагат на бъдещия свят да приеме отново светлината на учението. Звезда ще се умее ли светът да се възползва от тези шансове. Една книга на име Тантра, две тантра ритуал правило. Така се наричат още и шастрите или религиозните писания и книги с правилата за провеждането на ритуалите. Б. П. Р. на Калашакра казва по същество, че живеем в разделно време, когато Земята е във владение на варварите. Какво е разделно време и кои са варварите? Звезда Калашакра е тантрическо божество, служещо за вдъхновител в различни медитативни техники и ритуали. От него проистича една много сложна космологична, философска и метафизична система. Барварите са онези, които причиняват много страдания на другите, които нямат никаква грижа за покоя и щастието им. Разделно време наричаме времето, което настъпва, когато материал, ните трудности и негативните страсти отбележат растеж, когато се установи духовен безпорядък, благоприятстващ развитието на фалшивите вярвания и несъстоятелните интелектуални теории. Намираме ли се вече в разделното време? Звезда да но пророчеството посочва, че някои посветени, които са събрали и разпространили учението на Калашакра, ще възстановят духовния живот и ще позволят на живите същества да се върнат в светлината. Обеден съм, че онези, които са възприели в днешно време това учение, установяват в полза на съвкупността от всички живи същества връзка с духовната енергия на бъдещето. Ето защо учелническият център, който строим в момента тук, в Мирик, ще бъде посветен на Калашакра. 7. Един единен свят. Минава сянка на реката. Един монах върви по моста. Поспри. О, монахо, кажи къде. Отиваш. Ала той сочи с пръст белите облаци. И мълчаливо продължава пътя си. Анонимен автор. Днес в атмосферата не цари обичайното спокойствие. Дочувам шума от движението надолу по склона и изблици на гласове и музика, долитащи от обитаваните домове от другата страна на пътя един лама ми разказва, че манастирът в Мирик, където се намирам сега, отначало бил построен, за да служи само за отшелнически център. Ала един ден, един лама от Южна Индия запитал Букар, Рим Поче, дали може да му изпрати няколко млади монаси, на които нямал възможността да осигури задоволително обучение. Бокар Римпоче се съгласил да ги приеме и така Мирик се превърнал в истински манастир, запазвайки същевременно и първоначалното си предназначение. За разлика от повечето други подобни тибетски средища, обяснява ми събеседникът ми, Мирик не разполага едновременно с Радранг, резиденция на Ламата, и Драцънг, обителта на монасите, а само с Драцънг. Букар в Рим поче живее като обикновен монах. Ламата, който ми говори, вижда в това знак за пълното му смирение. Всичко това навежда един човек от Запада, какъвто съм аз, на идеята за църква, организирана според вековни правила религиозна общност. Спомням си, че по време на пътуването ми задълбочих познанията си за станалото в началото, при зараждането на будизма. Буда останал седем седмици на мястото, където бил достигнал върховното пълно просветление. После сънувал езеро с дълбоки води. Някои лотоси били пуснали корени на дъното и не успявали да се издигнат над повърхността, така че цветовете им умирали без никога да са видели слънчевата светлина други се издигали устремено и цветовете им плували царствено по водите. Имало най-сет не и трети, чието цветове само докосвали повърхността, без да могат да се покажат над нея. Буда сравнил тези цветове с човешките същества. Някои са впримчени от иллюзиите и иллюзорните доктрини, без никой да може да ги накара да се съмняват в себе си. Други са намерили пътя, който води към светлината. Последните са близо до истината, но не успяват да я достигнат а им е необходимо толкова малко. Изхождайки от това съждение, Буда решава да разпространи учението, което толкова дълго е търсил в самия себе си. Потърсва другари, с които да осъществи това дело и се обръща към петимата аскети, заедно с които някога е следвал погрешния път на умъртвяването на плата. За пет дни петимата мъже ще придобият край него статута на Арханти, състояние на святост, което в момента на смъртта им ще ги отведе директно в Нирвана. Това събитие е отрешаващо значение за разпространението на будизма, защото от този момент сложното учение на Буда ще бъде предназначено за всички същества. Проповядването на закона се превръща в задължение. От 36 годишна възраст до си дъх, Буда ще разпространява учението си, наречен от харма, по света. Последователите му ще образуват една единна общност, наречена Сангха. Задавам си въпроси за пореден път често си мислим за будизма, че е духовност без религия. И все пак, по време на цялото ми пътешествие и на разговорите, които водих, срещах богове и богини, реликви и светци, говориха ми за чудеса, за молитви и ритуали. А ето, че сега се налага представата за църква, създадена от апостоли, за учение, разпространявано от мисионери, за манастири, в които ако вярвам на онова, което виждам около себе си, жените не се допускат. По повод на последното Буда е казал, че жените са луди, зли и лъжливи създания и посочил, че е най-разумно да не им се гласува доверие. Дори не знаел дали могат да достигнат до просветлението. Не откриваме ли тук в това противоречие всички недостатъци на собствените ни църкви? Удаде ми се да установя голям брой почти теологични сходства между будизма и християнството, които да не са абсурдни. Например, идеята, че бъдещето ни се обуславя от моралната стойност на деянията ни. Възможно ли е обаче учението на Буда да води до същите догматични идеи, като тези на католическата църква, която отказваше в продължение на векове да присъди душа на жените? Настоятелността ми да размишлявам над тези въпроси се подсилва още повече от факта, че в наши дни се наблюдава изключителен интерес към будизма в голям брой западни страни. От Лос-Анджелес до Берлин се създават групи за медитация. Във Франция, в Англия се организират отшелнически средища. И селата ни отварят врати манастирите. Какво се проповядва там? Дали коктейлът от безпокойствата ни, остатъците от болестта на Нью Ейдж, свързаните с 2000-та година, страхове и тхармата е питателен и безопасен за тялото и духа? Преди да се срещна с Букар Римпоче, отбелязвам три въпроса, които ми се струва, че водят до всички останали. Едно. Религия ли е будизмът? Две. Църква ли е будизмът? Три. Морален кодекс ли е будизмът? Каква е вашата концепция за света? Звезда, ние вярваме в един единен свят, в който нищо не е отделено от нищо. Няма и един елемент във Вселената, който да не е обвързан с всички останали. Вземете този молив, който държите в ръка. Той не би могъл да съществува, ако дървото не бе произвело дървесината му, ако дър, върят не бе отсякал дървото, ако една двойка не бе дала живот на дърваря. Ние не бихме го различили, ако не свършваше там, откъдето започва празнотата. Самият молив се състои от обвивка и графит и не би бил изобщо полезен, ако тези два елемента не бяха свързани един с друг без лист хартия и подложка за писане вие бихте разполагали само с един безполезен предмет, също както и ако бяхте лишен от всякаква способност да възприемете следата по хартията или пък смисъла на написаното. Накратко, в този молив аз виждам гората, човека, въздуха, космоса и духа. Живеем в свят на пълна взаимозависимост. Звезда един голям западен учен е казал, че пърхането на крилата на една пеперуда се отразява на звездите това със сигурност е една много будистка забележка. Действително, ние казваме, че моливът не притежава никакво собствено и независимо съществуване. Нищо не го дели от голямото цяло. Същото съждение се отнася и до човека. Какво правим, когато медитираме, ако не да се включим в светлината на духа, където нищо не може да бъде разединено? Звезда не предполага ли това, че съществуването ни не момее да се разглежда вън от съществуването на другите? няма ли тук зачатък на едно екологично мислене, звезда не зачатък, а самите му основи. Когато казваме, че всичко е свързано с всичко, ние потвърждаваме взаимозависимостта на живите същества. Бихме могли да дадем същия нагледен пример, както с молива, вземайки един човешки живот или живота на животно. Хората и животните зависят едни от други, зависят от земята, която ги носи от моретата, от растителния свят, от атмосферата, и така нататък. По същия начин, монахът зависи от лаика и именно за да припомня тази истина за взаимозависимостта, трябва да проси храната си от него. В замяна на дарената му храна, монахът трябва да даде пример за прилагането в живота на будисткия идеал и да изпълни дълга си да разпространява учението. Звезда според християните един всемогъщ Бог е създал човека последен и в центъра на Вселената – за да може да властва над всичко съществуващо. Звезда за един будист, това естествено няма смисъл. Целият ни разговор вече го доказа. Ние не приемаме нито идеята за сътворение, нито за откровение, нито за всичко съществуващо. Нищо не е било предписано от Всемогъщ Бог-създател. Ние не очакваме нищо от никого, освен от самите нас. Доказателството за това е, че вместо да диктува закони, Буда просто е начертал пътища дори е пожелал не всичко да бъде разкрито и някои въпроси да останат обвити в мълчание. Тях ние наричаме 4 на 10-те необяснени гледища. Звезда макар, че, ако разбирам добре, тук става дума за умишлено оставена празнина в полето на знанието, можете ли да обясните в какво се състоят тези необяснени гледища? Това е казано в самиота Никая. Какво е самиота Никая? Звезда сборник с проповедите на Буда. И така, в този текст е казано, че един ден Буда събрал учениците си. Взел в ръце няколко мъртви листа и ги попитал. Къде мислите, че има повече листа? В дланта ми или над нас, поклоните на дърветата? Един монах отговорил, без никакво съмнение над нас, защото онези, които преподобният държи в дланта си, са много малко, Буда казал. Така и нещата, монаси, които съм открил и не съм ви казал, са много повече от онези, които съм ви казал. А защо не съм ви ги казал? Защото тези неща не ще са ви от никаква полза. Няма да ви доведат до откъсването от земни неща, до изкореняването на желанието, до отрицанието на тленното, до покоя, до познанието, до нирвана. Поразително е да се види до каква степен, въпреки комплексността на митологията, на която се основава, имам предвид, митовете на ведическа Индия, Будизмът отхвърля всички спекулации на езотеризма. Буда не казва: Ако следвате пътя, който ви соча, ще намерите ключа към големите загадки. Той казва: Няма нужда от ключ, разрешението на големите загадки е във вас. Ето защо 4 на 10-те необяснени гледища не стоят над обяснените гледища, а просто се намират извън онова, което е необходимо. Във всеки случай представата че земята, заедно с населяващите я животни е наша собственост и властта ни над нея е неограничена, е заблуда. Знам, че на Запад много хора гледат на животните като на предмети. Мисля си за начина по който са третирани предназначените за храна животни кравите, овцете, свинете, а също и птиците, които се отглеждат масово при изкуствени условия, а после се избиват. Буда ни учи, че животните са направени от същата тъкан като нас. И че тази тъкан е изтъкана от страдание и от желанието да избягваме от това страдание. Ако проумеем тази родствена връзка, а по-дълбока не би могла да се намери, ще разберем, че всяко същество, дори и животното, трябва да бъде почитано като родственник, като наш близък. Грижата за другите е на първо място. Звезда, ако зависим до такава степен един от други и всички от земята, която ни носи, причините да се безпокоим за бъдещето са много като на първо място са замърсяването и свръхнаселеността. Звезда, идващото от запада замърсяване, доказва, че привързаността ви към материалните неща е толкова силна, че се оставяте да бъдете водени от нея. Вие искрено вярвате, че тя е част от природата ви и че нищо няма по-голямо значение от радостите и удоволствията, които ви предоставя. Освен това, сте привързани към идеята, че единствено от значение е онова, което можете да докоснете и следователно смятате за реално. Ето защо разрушаването на планетата не ви тревожи истински и си остава просто идея, засягаща други страни или други поколения. Затова пък ставате чувствителни, когато това ви пречи или рискувате да ви попречи да удовлетворявате материалните си желания несъзнателно си казвате, че в един унищожен от замърсяването свят няма да можете да ходите на кино, да обядвате вкусно или да прекарвате приятно почивката си. Само това ви обоздава. Разбира се, съществуват у вас и хора загрижени и съчувствени към света, които го почитат, ала тук подсилвам штриха, за да ме разберете по-добре. Що се отнася до свръхнаселеността, тя наистина е сериозна опасност проистича от онова, което Буда описва като едно от основните страдания. Желанието да съществуваш. От всички желания, които, както видяхме, водят неизбежно до страдание, това е най-силното. Вие често говорите за него като за инстинкт, за да опишете по-добре предполагаемата си неспособност да го контролирате. За смъртните същества желанието за живот се продължава в желание да дадеш живот, и именно то е в основата на родителството. Отстъплението пред това желание, без никога да се направи опит, то да бъде овладяно чрез медитацията, е грешка, която ставайки причина за свръхнаселеността, поражда големи страдания по цялата земя. Ето защо, за разлика от вашите религии, будизмът не се противопоставя на контрола на ръждаемостта. Хората на Запад са забравили за единството на света. Тенденцията в образованието им е тясната специализация. Започналата през 19 век, Индустриализация на обществото ни направи така, че всеки да бъде погълнат от толкова стриктно оточнените си професионални задачи, че вече не може да съзре цялостното значение на работата си, как онзи, който цял живот произвежда само болтове, би могъл да се почувства съпричастен в построяването на термоядрената централа, в която ще се използват те. Мислехме, че настъпва широко по мащаб обединително движение, а в същото време в цяла Европа. В бившата Югославия и бившия СССР се завръщаше духът на разединението, на разделението и на национализма. Виждаме как се връща времето на племената, на малките групи, на обособените общности. Вкопчили сме се в местните си интервал. Съвременният свят е разпокъсан, разделен, разединен. Сателитната и кабелната телевизия, бъдещите информационни магистрали, международните информационни мрежи, като например интернет, биха могли да ни дадат възможността да се доближим поне до относителното единство, ала ние общуваме чрез тях само анонимно, без да разкриваме лицата си, отдалечени едни от други. Превърнали сме се в онова, което питагорейците наричали монади – самостоятелни, цялостни, самодостатъчни единици. В това, а и в други отношения, е сигурно, будистката мисъл би могла да ни е от голяма помощ. Будизмът обаче описва физическата организация на този единен свят, какъвто би трябвало да е нашият, по-скоро с поетични, отколкото правдоподобни думи. Вие си представяте една плоска земя, организирана в четири континента място, където се живее според удоволствието населявано от животни, хора и някои богове. Отдолу се намират пъклените светове, а отгоре световете на боговете и будите. Всичко това, поне привидно, изглежда в ужасно противоречие с науката. Имате право. Тази образност е наследена от ведическата космология, т.е. от митологията и вярванията на древна Индия. Истински важното за Буда било да придаде повече достъпност на Словото си. И така, за да не затруднява и смущава духовете с някаква своя космологична революция, описва света, съгласно разбиранията на епохата, а именно, в ведическа Индия земята е плоска и центърът и е планината Меру, на чийто връх живее Бог Индра, днес Буда несъмнено би говорил за Вселената с по-приемливи за науката термини. А и Буда е проповядвал, че говорейки за света, ние всъщност говорим само за лишените от реално съществуване, проекции на духа ни, затова не мислим, че този спор е важен. Нека добавим, че ние дори не знаем как наистина си е представил Буда света, защото книги като Абхидхарма ни дават различни интерпретации от онези, които намираме, например, в Тантри, Тенакала Шакра или на Шакрасамбара. Религия ли е будизмът? Вие често си представяте, че духовността и вярата задължително се преплитат и това вероятно в повечето случаи е вярно. Погрешно е обаче да се превръща в систематична формулировка. Духовността може да се изповядва без религия, религията без духовност а в някои случаи, както при будизма, религия и духовност, могат да се припокриват. Останах изумен от вашия пантеон. Толкова много богове. Богове, свързани с елементите на Вселената и природата, като луната, слънцето, реката. Богове извън света, откъснати от осезаеми форми. Трябва да си припомним две неща. Първото е, че Буда разпространявал учението си и с една проникната от ведическите вярвания Индия. Второто е, че, също както всичко останало, тези божества съществуват само като проекции на духа ни. Доказателството е, че колкото повече напредваме в осъществяването на духа, толкова повече се откъсваме от тези богове, които в началото могат да служат за опора на медитацията. Както казва един западен автор, вървим към единството на единствения диамант. Църква ли е будизмът? Звезда не. Съществува една будистка общност, която наричаме Санха. Тя обединява всички онези, които желаят да практикуват заедно и редовно будизма, но човек може да бъде будист и без да принадлежи към нея. Призванието на будизма за универсалност стои над всякакви изисквания за груповост. Повтарям, той може да се практикува вътре в структурата или извън нея. Освен това, будистките монаси не са свещеници. При нас не съществува никакъв еквивалент на ръкополагането на християнските религиозни лица. Будизмът има и тази особеност, че можем да черпим знания от него без това да ни задължава да го възприемаме напълно и в целостта му. При църквите, за които вярванията са задължително обвързани едни с други, това не е така. Може ли, например, човек да бъде наистина християнин, ако изключва непорочното зачатие или подлага на съмнение светото триединство? За това пък можете да отхвърлите, която част от хармата пожелаете. Но винаги ще остане някое полезно за вас знание. Как се е създала будистката общност? Звезда първият лайк, когато щастливата дружина, както е прието да бъде наричана, спечелила за будизма, бил Ясас, син на ковчежника на Бенарес, разочарован, също както и Буда преди него, от лекотата и разкоша на съществуването си. После дошли родителите на Ясас. Малко по малко общността привлякла няколко десетки членове когато свършвал сезонът на дъждовете, по време на който обичаят бил да не пътуват, последните тръгвали да проповядват на една страна, а Буда на друга. Мнозина приели будизма и много от новопристигналите получили статута на арханти, което, напомням, означава достигнато приживе състояние на святост. Година след пробуждането около Буда се събрали 20 000 монаси, към които скоро ще се присъединят баща му, цар Ходан. Който не желаял синът му да бъде духовник, полубратът му Нанда и дори собственият му седем годишен син Рахула. Размахът на будисткото движение предизвиква страх от обществени безредици и поражда завистта на съперничещите му секти. Ала Буда успява да избегне капаните, подложени на общността под този претекст. Звезда следователно началото на будизма прилича на зараждането на християнството. Звезда, вероятно. Не е ли казал Буда? О, монаси тръгнете на път и вървете за доброто на мнозина от състрадание към света. Проповядвайте закона в духа и буквата му. Излагайте в неговата цялост и чистота религиозния живот. По-късно, когато общността наброява десетки, а може би и стотици хиляди членове, в Шравасти е създаден и първият манастир. 37 години след пробуждането, Дева Дата, един братовчет на Буда, който завижда на влиянието му, се опитва безуспешно да го убие. Девадата е юдата на будизма, така ли? Букар Рим Поче не отбелязва тази забележка и продължава. След като се провалят, девадата ще опита да предизвика схизма, чието последици ще се окажат доста трайни. После болестта го застига и го отнася в пъкала Вичи. Звезда какво става с разпространението на будизма след смъртта на Буда? Звезда първата грижа на общността бил не да си намери нов водач, а да осигури дълговечността над харма. Никой не бил чувал цялото учение на Блажение. Освен това, все още не съществувал негов запис, така че трябвало да бъде увековечено чрез слово и книга. Успоредно с това, тъй като общността не била организирана в една монолитна цялост, ставало дума също и да се ограничат схизмите, сектантските начинания и следователно да се детерминира дадена дисциплина. Организирано било събрание, което да работи по този въпрос. Петима арханти взели участие в това, което вие на Запад наричате първи будистки събор. По време на тези седем месеца работа най-близкият другар на Буда, Ананда, бил изключен от събранието. Обвинили го в многобройни грешки, което не му попречило в последствие да заеме първото място сред общността. Повече от 100 години по-късно се състояло второ събрание. За да разреши различни практически въпроси, между които бил следният: имат ли монасите право да приемат дарове от злато или сребро? Отговорът бил отрицателен, но именно на базата на подобни спорове са развили схизмите и отклоненията от учението. Три века преди вашата ера цар Рашока, който приел будизма, 6 години след възкачването си на трона, се заел да разпространи учението по-далеч. Проводил пратеници в девет страни. Пръснати от Бирма до Шри-Ланка, от Тайланд до Хималаите. Така започнал будизмът разпространението си в цял свят, разпростирайки се и разклонявайки се. Морален кодекс ли е будизмът? Звезда да, в рамките в които предлага начин да водим живота си и начин на поведение в живота ни. Тези правила са лесни за обобщаване. Трябва да намерим обежище, да се отдадем с пълно доверие в тройния скъпоценен камък, съставляван от Буда, закона. Тхарма и общността Сангха. Трябва да отхвърлим невежеството, от което проистичат всички липси, които можем да изпитаме. В Дхамапада намираме следните думи на Буда. Леността е разрухата на дома. Немърливостта е разрухата на красотата. Небрежността е загуба на хранителя ни. Безплътството е позор за жената. Скъперничеството е позор за онзи, който дава. Да причиняваш зло е позор в този свят и в останалите ало от всичко това, невежеството е най-големият позор. О, ученици, отхвърлете този позор и бъдете неопетнени. Всяко страдание произлиза от невежеството. То поставя иллюзиите между духа ни и света. Ако следваме тези предписания, можем да достигнем до осмократния път, който води до просветлението. Осемте разклонения на този път са звезда правилните възгледи и съвършената воля, съставляващи мъдростта. Звезда Праведното Слово, Праведното Действие, Праведните Средства за Съществуване Съставляващи Морала. Съвършеното внимание и съвършената Медитация Изграждащи Съсредоточаването на Духа. Звезда Щом като водят към пробуждането, тези осем пътя са значи вид програма за противодействие на страданието. Названието им вероятно е умишлено абстрактно. Да навлезем в подробностите. Правилните възгледи се противопоставят на невежеството, както деня на нощта. Те съставляват знанието. Не можете да твърдите, че възгледите ви са правилни, докато не сте спрели, за да се вглъбите и запитате себе си. Къде ме водят стъпките ми? Какво наистина знам за собствените си вярвания, за целите си? Дали ме водят към повече щастие или повече страдания? Смислени ли са делата ми? Състрадателни ли са, полезни ли са за мен, самия и за другите? Мислил ли съм някога за други начини на живот? Защо да не проуча безпристрастно и други пътища, преди да избера онзи, който ще е добър за мен, вместо да следвам предопределение ми от рождението ми, от обществото, към което принадлежа и от доминиращите обичаи? Изучавайте, експериментирайте и ще намерите правилните възгледи звезда и вие предполагате, че тези правилни възгледи се разкриват и изпитват в будизма. Звезда, свойственото за будизма, е да оставя всеки да изпита и открие онова, което е в него. Правилните възгледи не могат да бъдат наистина такива, докато не се подложат на изпитанието на съмнението. Ето какво обяснил Буда на учениците си. Не приемайте на доверие традициите, дори когато са на почет в много страни и от много поколения. Не вярвайте в нещо само защото мнозина го говорят. Не вярвайте сляпо на мъдреците от миналото. Не вярвайте на онова, което сте си въобразили, мислейки си, че ви е вдъхновил Бог. Не вярвайте на нищо единствено под влияние на учителите си или свещениците. Изследвайте всичко и вярвайте на онова, което сте изпитали сами и сте признали за разумно и добро за вас и за другите. Звезда това слово на Буда поразително напомня един текст – Считам днес за една от основите на тъй нареченият научен метод. Първото правило, което възприех, бе никога да не приемам едно нещо за вярно, докато не се уверя, че наистина е такова. Тоест да избягвам старателно привързаността и предубеждението. И да не включвам в съжденията си нищо повече от онова, което би се представило в съзнанието ми, тъй ясно и отчетливо че да нямам никакъв повод да го поставям под съмнение, така се изразявал Рене Декарт в своя трактат за метода, звезда сходството между двата текста наистина е изключително. Тук аз виждам универсалността на будисткия начин на мислене. Звезда да продължим анализа на осмократния път. За какво става въпрос, когато се употребяват думите «праведни средства за съществуване»? Звезда за будиста не е приемливо да печели на същния си чрез средства, които биха причинили страдание, независимо дали на него или на други го. За такива средства считаме, например, търговията с оръжие, с живи същества, месо или напитки и вещества, които покваряват духа. Какво е съвършено внимание? Бдителността. Онзи, който не се заставя да бъде бдителен и внимателен, се оставя да плава като тапа по океана на иллюзиите. Спомняте ли си, какво казахме за гнева? да му се оставим, когато сме разбрали до каква степен е гибелен и колко страдание предизвиква, е типична липса на бдителност. Знам, че това поведение е лошо и ненужно, но ще мисля за това едва след като ме е изненадало в невниманието ми. Онзи, който обладава съвършеното внимание, не се оставя да бъде подбуждан от импулсите си, от чувствата или мислите си, без предварително да ги е изследвал. Съвършеното внимание е също и способността да разбираме и анализираме, с цел да постигнем откъсването от привързаността, всички продукти на съзнанието си идеи, чувства, мисли, желания независимо дали те са видими или скрити. Скрити? Звезда да! Будизмът е открил подсъзнателното много преди вас. Буда го е наричал Амушая – недостижимите земи. Буда е обърнал внимание на това, че в тялото ни се осъществявали несъзнателни физиологични процеси, като охраносмилането и топтенето на сърцето. По асоциация, той заключил, че подобни явления биха могли да съществуват и вътре в съзнанието. Какви бихте казал за съвършената воля? Звезда съвършената воля и съвършеното усилие могат да се припокрият там, където мъдростта се влива в нравствеността според писанията съществуват четири усилия. Първото е предназначено да избягва зловредните и нездрави мисли и негативните деяния. Целта на второто е овладяването. То се състои в това да отхвърлим, да изкореним лошите склонности, които вече са ни превзели. Зависта, гнева, иллюзиите. Третото усилие си поставя за цел да придобие качествата, които ни липсват. Невъзмутимост, проницателност, съсредоточеност, спокойствие. Четвъртото усилие се упражнява с цел да запази нещо. Не става дума само да се съхранят придобитите качества и да се избегне загубата им и изхъбяването им, а също и да бъдат развити до съвършенство. Всички тези усилия стават възможни единствено благодарение на съвършената воля, освободена от три вида мисли изопачените от сетивата мисли, зложелателните мисли, жестоките мисли. Буда е подчертал значението на волята с тези думи произнесени под дървото, под което щял да получи просветлението. Нека много скоро кожата ми, мускулите ми, жилите ми, костите ми и кръвта ми да изсъхнат, отколкото да се откажа от усилията си преди да съм постигнал всичко, което може да бъде постигнато чрез постоянството и човешката сила. Буда е казал още. Не се отвръщайте от онова, което сте решили. Когато видите целта си, следвайте я решително. Звезда тези разсъждения за волята, както и цитатит, ясно подсказват, че будизмът е също и дисциплина, докато толкова много хора на Запад приемат практикуван тому за нещо като развлечение. Звезда тази дисциплина, за да се върнем на първонача ния ни въпрос, е също морална. Онзи, който се придобил правилните възгледи, който полага необходимите усилия да ги превърне в преобладаващи в живота си и е движен от съвършената воля, освоява едно по-добро жизнено поведение, т.е той може да произнася праведните слова, да извършва праведни действия и да си осигури праведни средства за съществуване. Това става, когато се спазват тъй наречените от нас пет завета. Не трябва да се убива. Не трябва да се краде. Не трябва да се поддържат незаконни сексуални връзки. Не трябва да се лъже. Не трябва да се употребяват опойващи напитки. Тези завети са били разширени от традицията в един по-дълъг списък, който наброява 10 правила – наречени десетте похвални деяния, и са изложени тук според Словото на Буда. Не убивай, почитай живота на всеки човек, животно или растение. Не отнемай нищо на другия и не кради. Помагай на всеки да получи плодовете на труда си. Не прелюбодействай. Живей целомъдрено. Не лъжи. Казвай истината сдържано, не за да нараниш другия, а с добронамереност, състрадание и мъдрост не използвай нито ферментирали напитки, нито някаква опойваща дрога. Не се кълни. Не се отдавай на безполезни, вятърничави или злонамерени разговори. Говори със сдържаност и достоинство, когато имаш причина да го направиш или запази мълчание. Не клевети и не дей да злословиш. Не ставай проводник на клевети и злословия. Не критикувай и не порицавай. А потърси добрите страни на ближния си, за да защитиш искрено онези, които са нарочени. Не пожелавай с завист предимствата, на които се радват за обикалящите те. Радвай се на полагащото им същастие. Отхвърли злобата, гнева, пренебрежението, зложелателността. Не храни омраза, дори срещу онези, които ти причиняват зло. Храни към всички живи същества, чувства на доброта, доброжелателност и любов. Бори се с невежеството в себе си и около теб бъди бдителен в търсенето на истината, от страх да не стигнеш до пасивното приемане на съмнението или безразличието, или да не изпаднеш в погрешка, която те отдалечава от пътеката, водеща към покоя. Звезда 10-те, Божи заповеди в еврейската и християнската религия диктуват, според начина по който се интерпретират, пет или шест идентични с будистките правила. Останалите се отнасят до организацията на религията звезда в такъв случай, тук отново се проявява тъй ценената от будизма универсалност. Под привидното единодушие обаче могат да се приплъзнат и различия. За будизма, например, забраната да се убива е теоретично всеобхватна и се отнася също до животните, престъпниците и враговете, които се избиват във войната. Звезда, въпреки това, съществуват официално будистки народи, които се избиват помежду си и други будисти, които употребяват месо за храна звезда никой не е официално будист, все още не сме създали. Как се казва у вас? Запазена марка? Да. Нямаме официална запазена марка. Той се смее заедно с мен и продължава. Що се отнася до войните, революциите и враждите между будистките народи? Вярно е, че съществуват и повличат след себе си убийства, кланета и грабежи. Това означава, че идеалът на будизма прониква в хората по несъвършен начин съществуват също и официални християни, които извършват убийства. Колкото до факта, че забраната да се убива налага и тази да не се яде е месо, някои са се опитвали да я е заобиколят, изтъквайки, че сам Буда е хапнал от вкусния глиган, което впрочем отежнило състоянието му малко преди смъртта му. Звезда познавам този епизод. Ала Александра Давид Неел, за която вече говорихме, твърди, че въпросното огощение не е било ястие а гъба, с която се хранят глиганите. Звезда възможно е, но това в крайна сметка не е от голямо значение. Тъй като Буда ни е подканил да открием в нас самите, а не в неговото съществуване, стоиността на заветите му. Звезда, как обяснявате важността, която десетте завета придават на въздържанието и целомъдрието. Звезда, макар будизмът, както вече видяхте, да забранява разврата, той не твърди, че безбрачието или целомъдрието са достатъчни, за да се върви към пробуждането. Колкото до забраната на напитки, които помътват ума, тя е лесно разбираема, тъй като тези вещества ни пречат да се вглъбим в себе си, което пък е първото условие при медитацията и запознанието. Разказаха ми следната история, уверявайки ме, че е много известна при будистите. Един ден, един демон решил да изпита един монах поставил го в положение, в което трябвало да престъпи заветите и му дал избор, дали ще предпочете да убие коза, да пие алкохол или да има сексуална връзка с жена, човекът се размислил. Убийството на една коза със сигурност е тежко престъпление, колкото до плътското отношение с жена, самата мисъл била достатъчна да го накара да отстъпи. И така той се решил да пие от непозволената напитка. Когато се опиянил, развратните мисли изпълнили съзнанието му. Любил се с жената, която после му поискала хубава храна, и той убил козата. Предполагам, че тази история обобщава защо будизмът отделя такова внимание на всичко, което би могло да поквари духа. Точно така. Звезда вече споменахте различните нива, на които може да се интерпретира будизмът според постигнатия от всеки напредък по пътя на познанието. Правилата и забраните, за които говорихме, се отнасят, предполагам, по-скоро към онези, които възприемат будизма като религия, отколкото към онези, които вече са се приближили много към собствената си реализация. И за едните, както и за другите, стои още един въпрос. Какъв е истинският статут на жителите в будизма? Ако се отнесем до учението на самия Буда, жените имат абсолютно същите права и най-вече по пътя на голямата колесница. Можем дори да добавим, че в тантрическите учения им е присъдено особено значимо място. И все пак, препрочитайки както направих аз живота на Буда, откриваме каква съдба е отсъдил на Леля си Махапраджапати, която го отгледала след смъртта на майка му, царица Мая. Много след като Сакиямони бил приел просветлението, Махапраджапати помолила да бъде приета в създалата се около него общност. Била отхвърлена поради брахманската традиция забраняваща на жените отказа от светски живот. Всеки ден Махапраджапати идвала да се моли. Всеки ден Буда с невероятна студенина отказвал да й отвори вратата си. Може би тя вече се надявала само на едно единствено слово. Нищо не се случило. Най-сетне, няколко години по-късно, Ананда, който бил първият му ученик, поговорил на Буда и се застъпил за Леля му. Тогава жените били приети в общността, но в рамките на едно по-строго правило и под опеката на монасите. Освен това, Буда дал израз на опасението си. Това навлизане на жените в санхата криело опасност да съкрати дните на будизма. Как тълкувате студенината и недоверието на Буда към жените? За първи път още от началото на разговорите ни ми се струва, че долавям може би и неоснователно. Как този въпрос не вдъхва на събеседника ми никаква радост, никакво нетърпение да ми отговори? по време на пробуждането Буда, трябвало да устои на бог Мара, който властвал над пъкле ните божества. Мара го накарал да се бои от опасност, която може да представлява магията на жените за общността. Нека не забравяме, освен всичко, че епохата била много повлияна от древните индийски традиции, между които и невъзможността за една жена да живее извън зависимостта от член от семейството. Не трябва да придаваме твърде много значение на тези теми. В действителност, Буда е предпочитал да се придържа към доминиращите вярвания, за да не сложи начало на периферни спорове, в които главното му учение би се размило. Съществуват ли женски божества, дори са доста многобройни? Можем ли да се природим в тяло на жена? Естествено. И това не е нито регресия, нито кармично наказание. За пръв път, откакто обсъждаме тази тема, Бокар Римпоче избухва в смях. Звезда разбира се, че не. Добавям, тъй като темата ви занимава, че не само жените са равни на мъжете в будизма и че понятието за женственост и мъжественост са за нас чисти иллюзии, произведени от духани. Също като тази маса, това са иллюзорни представи без реална консистенция. Звезда споменахме схизмите, които някога са разцепили будисткия свят. Съществуват ли отклонения и в наши дни? Смехове. Да. Съществували са още по времето на Буда, има логия и в последвалите векове и биха могли да се открият и днес. Чувал съм за един лама, който установил култ към собствената си личност в своята страна. Това е особено абсурдно, тъй като, вярвайки в нетрайността на всяко нещо, ние естествено не можем да приемем, че някой може да почерпи от будизма елементи на фундаментализъм. Всъщност, винаги са съществували хора, които са проповядвали правилния път и други. Как обяснявате днешния успех на будизма на Запад? Звезда не вярвам тибетците някога да са се отдавали на настойчиво мисионерство. Никой не ги е виждал да хлопат по вратите на домовете в големите западни столици. Противно на онова, което се смята понякога, не мисля и че хората от Запада се оставят системно да бъдат очаровани от всичко, което идва от изтока. Просто мисля, че будизмът отговаря на една крайна нужда, тъй като позволява да успокоим духа, да намалим вътрешните конфликти, да отоложим страстите, да породим покоя и ведрината. Звезда кои са рисковете, които най-често поемат хората на Запад при практикуването на будизма? Звезда най-често са изкушавани от новостите. Едва в околностите е пристигнал нов учител, едва е била въведена нова практика, едва е била създадена нова група за медитация или отшелничество, и те вече се втурват към тях, без да мислят – че това ще причини откъсване от следеното до този момент учение и ще помете постигнатите успехи. Звезда тази опасност не идва ли, поне от части, от невероятното разнообразие от школи, течения и тенденции в будизма? Как да изберем пътя, който ще е най-добър за нас, преди да започнете дадена практика и да последвате дадено учение, трябва внимателно да се осведомите. Будистки центрове съществуват вече в почти всички световни столици и големи градове щом веднъж се спрем на един разумен избор, можем да започнем практиката. Тогава става опасно тя да бъде прекъсната, защото това може да предизвика голям смут, макар и повече течения да се припокриват по основните въпроси. От друга страна, понякога хората на Запад превръщат медитацията в облок, в подвиг, с който се гордеят, че са извършили, когато достигнат до относителен покой. Това увлечение по постиженията е в пълно противоречие с учението и скоро медитиращият започва да се върти в кръг, твърде заед да стигне по-далеч в предизвикателствата, които си е отправил. Други, още след първата си медитации, се превръщат в пропагандатори на новото си занимание. Стават мисионери и се считат за достатъчно извисени, за да приютят под крилете си зле осведомените медитатори. Внимание, опасност. За сметка на това, хората от Запада обичат да разсъждават над сложните понятия като дух или празнота и с удоволствие се отдават на интелектуални игри. Това без никакво съмнение им помага много и в частност в практикуването на медитацията. Звезда дали наистина уроците на будизма са приложими към западния начин на живот и на мислене? Звезда да, мисля, Макар в началото понятията като нетрайност или отношенията с реалното да ви се струват изключително неуловими или дори шокиращи. Основният проблем не си ли остава западния материализъм, така трудно съвместим с вярата, която проповядва откъсването от света? Един човек у нас би си казал, бих искал да се откъсна от всичко, но мога ли да забравя отговорностите си към другите? В едно индустриално общество хората са повече взаимосвързани и взаимозависими, отколкото в традиционното общество. Какво искате да кажете с това? Звезда възможностите за независимо съществуване са по-големи, например, в едно общество, с аграрен характер, където всеки може да се справи с собствени средства. Докато в западния свят един шеф на предприятие му умее да постави десетки, дори хиляди хора в затруднено положение, ако реши да се откъсне от всичко. Може ли мъжът в едно семейство, който единствен работи да се нагърби наистина с избора на нищетата, когато това ще бъде катастрофално за жена му и децата му, добавям, че при богатите нищетата може да бъде избор. Но какво да кажем за онзи, който няма нищо, който се озовава, както това все по-често се случва в нашите страни, изключен от всичко? Дали будистката практика не може на Запад да се превърне в десоциализиращо поведение? Звезда, вашият въпрос почива върху многобройни недоразумения. Най-опасната грешка идва от това, че вие възприемате учението на Буда като еднакъв кълъп, който би се прилагал еднакво към всички същества, всички индивиди, към всеки социален тип, във всички страни и всички континенти. В действителност това учение има една съвсем определена цел да облегчи страданията на другите, за да могат те да намерят вътрешния покой. Знаем, току-що говорихме за това, че учението е станало предмет на многобройни вариации. Ала не трябва да пренебрегваме факта, че то може да се приема и в различни степени, и може би точно тук е едно от основните му богатства. Вярно е, че една от основите му е постигането на откъсването от света. Ала защо мислите, че това откъсване трябва да бъде цялостно и абсолютно? Не виждате ли, че поведението, имащо за резултат откъсването от природата и поставянето на други същества в опасност, би влязло в сериозно стюкновение със свещения принцип на състраданието. А и не е ли осъдил Буда крайностите на аскетизма, откъсването, ако е възприемано с умереност, не би трябвало да изолира съществата. Напротив, будизмът учи, че всички индивиди имат същите жизнени функции като всеки един от нас. Ако се понаблюдаваме, виждаме желанието си да бъдем щастливи и да не страдаме. После разбираме, че всички имат същото желание за щастие, същия стремеж да избегнат страданието. Чрез породеното по този начин състрадание, ние си забраняваме да вредим на другите. И така, ние трябва да приемаме отговорностите си, щом са уместни. В никакъв случай откъсването не трябва да бъде изтъквано, за да избягаме от тях. Но не точно такъв е въпросът, който се налага. Виждаме добре общо взето, че материалното благоденствие което би трябвало да освободи човека, давайки му възможност за духовна активност, го прави затворник. Ала поне хорага от Запада са привикнали към изобилието и за тях прогресът, показвайки им противоречията и границите си, е изгубил от притегателната си сила. Затова пък много се боят, че материалните нужди в моята и други бедни страни са тъй големи, че съображенията за задоволяването им могат един ден да излязат напред за сметка на духовната практика. Мислите ли, че будистите и християните могат да обогатят взаимно сходните си обичаи? Да. Идва ми на ум един парадокс. Струва ми се, че за всичко, що се отнася до възприятието на света, съзнанието на азиатците е обърнато към вярата, необходимостта да вярваш. За да им бъде преподадена дхарма, общо взето трябва да се започне от всички онези вълшебни понятия, които могат да шокират хората на Запад, като божествата, чудесата това няма да им създаде проблем, ще повярват спонтанно. А после ще могат да се издигнат към абсолютността. На Запад хората са по-рационални и се опитват винаги първо да разберат същественото, за което по-късно ще може по-лесно да им се обясни, че се опира на понятия, които бихте нарекли мистични. Те искат да разберат първо основното естество на нещата. И едва ако разумът им се съгласи с изложените понятия, ще приемат и останалото. Затова пък в религиозен аспект християните не се мръщят и оставят цялата си духовна конструкция да почива единствено върху вярата, върху абсолютно и безрезервно съгласие с едно вярване. По различни причини и при будисти, и при християни съществува понятието за себеотдаване. Ала духовността на вторите е въпрос на подчинение, който не изисква задължително задълбочаване в това чувство. Несъмнено това е което ни отличава. В крайна сметка предполагам, че всички религии вървят с един и същи устрем към всеобщото добро на всички същества. Будизмът обаче остава единствената система, изработила практически метод за постигане на облегчаването на страданията и даряването на щастие. Цитирах един ден тази фраза на философката Симон Вейл, която казваше «Голямата сила на християнството е, че предлага не лек за страданието, а начин на употреба на страданието» а голямата сила на будизма е, че предлага не начин на употреба на страданието, а лек за страданието. Бих добавил, че след като е разбрал онова, което трябва да разбере, след като е изминал в известно разстояние по пътя, който трябва да измине, след като е съчувствал на болката на другите същества, будистът разбира, че не му остава никакъв друг начин на живот в ежедневието му, освен радостта, като че това състояние, което все още не е щастието, но се отдалечава противоположно от примирението, се налага в него без да се е опитвал да го завоюва по какъвто и да било начин. Ако сте отстранили излишните съжаления и страха от бъдещето, ако не увеличавате страданието чрез мислите си за него, ако другите вече не ви изглеждат като потенциални неприятели, ако очаквате от жеста на дарителството единствено радостта да даряваш и ако смъртта вече не ви изглежда като край, тогава пред вас ще остане красотата на света и на настоящия миг, радостта, която ни доставя най-тънкия слънчев лъч, една усмивка или цвете. Тази радост, която се е проявила пред вас, чрез искрицата в очите на нашите монаси, стои отвъд понятията надежда и безнадежност. Представете си, че един ювелир е използвал сребро, за да изработи накид, и после го е покрил скалай. Ако изтъркате простия метал, ще откриете скъпоценния. Онова, което остава, когато изчезнат иллюзиите, е радостта. Тя е скрита зад тях. Ала радостта е единственият изход. Съдържание. Предговор. Цялата мъдрост на света. 1. Пътят към Мирик. Постъпките на Буда. 2. Един мъдрец в изгнание. Кармата и свободният избор. 3. Умението да медитираме. Да укрепим тялото и да умиротворим духа. 4. Да намалим страданието аналитична медитация за подобряване на ежедневието. 5. Състраданието или разширеното понятие за любов. Да заживеем по-добре с другите и сред тях. 6. Да се преродим. Смъртта, която отваря вратите за живота. 7. Един единен свят. Помня света. Помня и едно събрано знание, което никога не се изгуби. Някои големи мъдреци са устояли на ерозията и стоят изправени на ръба на бездната, в която се дави съзнанието ни. Ще отида при тях. Ще ги попитам просто. Кой съм и какво съм забравил от онова, което би ми помогнало да живея. Ще поднеса душата си и разтворените си длани. Сигурен съм, че при тях ще намеря. Цялата мъдрост на света. Пакора Бан. Светлините на будизма. Медитирайте, за да живеете по-добре. Букар поче, тибетски монах със световна слава, и един от великите учители в изкуството на медитацията ни дарява безценната мъдрост на тибетския будизъм. Той ни очарова толкова колкото ни смущава, но ако го последваме до пътеките на извисените му размисли, ще се почувстваме със сигурност по-добре. 1. Александра Давид Нел. 1868-1968. Автор на книгите Пътешествие на една парижанка в Ухаса, Тайните завети на будистките монаси. Тибет магия и тайна, б. пере, 2. тантра, ритуал, правило. Така се наричат още и шастрите или религиозните писания и книги с правилата за провеждането на ритуалите. Б. Пере.